Едно от последното кралство, последното кралство е за Джуди с любов. Виртбай Фуарди, едно. Географски имена. Изписването на имената на местностите от англосаксонската епоха е сложен въпрос, като липсват съгласуваност и единомислие дори относно самото име. Така Лондон може да се срещне като Лондония, Лунденберг, Лунденне, Лундене, Лунденуик, Лунденсестър и Лундрес. Някои читатели несъмнено ще предпочитат други версии на имената, изброени по-долу. Най-често съм ползвал правописа, цитиран от Оксфордския речник на английските географски наименования за или около периода на управление на Алфред 871-899 г. Но дори това решение не е застраховано от неточности. Остров Хейлинг през 956 г. например се е изписвал както Хейлинкиге, така и Хеглингайге. Самият аз също не съм бил до край последователен. Предпочел съм съвременното Англия пред Енглаланд и вместо Нортумбралунд съм използвал Нортумбрия, за да се избегне предположението, че границите на Древното кралство съвпадат с тези на съвременния Нортумбърланд. Тъй, че този списък, както и самите имена, е плотна интерпретация. Басенгас, Бейсинг, Хампшир, Батум, Бат, Ейвън, Бебанбург, Замъкът Бамбаро, Нортъмбърланд. Бенфлеот, Бенфлиит, Есекс. Бърдастопол, Барнстъпъл, Деван. Беруик, Берика Понтуит, Нортъмбърланд. Берукшир, Бъркшир, Бъркшир. Блаландия, Северна Африка. Гевеск, залива Туош. Гирум, Джаро, графство Дарам. Глевесестър, Глостър, Глостършър. Гранта сестър, Кеймбридж, Кеймбриджър. Далриада, Западна Шотландия. Деораби, Дарби, Дъбришер, Дефнашир, Деваншер, Дик, Дис, Норфък, Дънхум Дарам, Графство, Дарам, Ебандуна, Абингден Бъркшер, Ексансестър, Ексетър, Деван, Ескхил, Ашдаун, Бъркшер, Юферуик, Йорк, също датското Юрвик, Кантуктон, Канингтън, Съмърсет, Кетрехт, Катерик, Йоркшер, Кенет, река Кенет, Контварабург, Кентър Кент. Корнулум Корнуол. Кридиантон Кредитън Деван. Леде Сестър Лестър Лестършър. Линдисфарена Линдисфарн. Светият остров Нортънбърланд. Лундене Лондон. Маретон Мартен Уилчер. Меслах Матлок Дарбишър. Педредан Река Парет. Пиктландия Източна Шотландия. Пул Пул Харбър Дорсет Редингум, Рединг, Бъркшир. Сеферн, реката и заливът Севърн. Синуит, крепостта Синуит край Канингтън, Съмърсет. Сипанхам, Чипенхам, Уилтшир. Сиренсестър, Сайрансестър, Глостършир. Скирбурнан, Шърборн, Дорсет. Снотенгахам, Нотингам, Нотингамшир. Соленте, протокът Солент. Стрълншал, Стренсъл, Йоркшир. Судсеакса, Съсекс саморсете е Съмърсет. Темес – река Темза. торнсета Дорсет. Тренте река Трент. Туеде – река Туит. Туифирт – Тивъртън – Деван. Уерхам – Уерхам – Дорсет. Уир – река Уир. Уилтун – Уилтън, уилтън – Уилчер. Уилтуншер – Уилчер. Уинбурнан – Уинбурн Минстър – Дорсет. Уинтансестър – Уинчестър – Хампшър. Уиск – река Екс Уихт, остров Уайт. Фрумтун, Фрамптън на Северн, Глостършър. Хаманфунта, Хавант, Хампшир. Хамптуншир, Хампшир. Хамтун, Саутхемптън, Хампшир. Хейлинкиге, остров Хейлинг, Хампшир. Хрепандуне, Рептан, Дарбишир. Едно съдбата е неумолима, Староангл. Бележка на преводача. Пролог. Нортумбрия, 866-867 година след Христа. Името ми е Утрет. Син съм на Утрет, който беше син на Утрет, а неговият баща също се казваше Утрет. Писарят на баща ми, един свещеник на име Белка, го изписваше от хред. Не знам какво би казал баща ми по въпроса, тъй като не можеше нито да чете, нито да пише. Но аз умея, и двете и понякога, когато вадя стари пергаменти от съндъка, го виждам изписано утрет, от хред, дори октрет или отред. Гледам тези пергаменти, които свидетелстват, че Утрет, син на Утрет, е законният и едноличен собственик на земите, грижливо обозначени с камъни и диги, с дъбови и ясенови дървета, с блата и море, и мечтая за тези земи, брулени от вълните и постеещи под ветровити небеса. Мечтая и знам, че един ден ще си ги върна от хората, които ги откраднаха от мен. Аз съм лорд, макар да се наричам Ерл Утрет, което е едно и също – и по жълтелите пергаменти са доказателство за онова, което притежавам. Законът гласи, че притежавам земята, а законът, казват, е онова, което ни правило хора под Бога вместо скотове в кълта. Но законът не ми помага да взема земята си обратно. Законът иска компромис. Законът счита, че парите ще компенсират загубата. Законът преди всичко се опасява от кръвната връжда. Но аз съм утрет, син на утрет, и това е именно история за кръвна връжда. Тя разказва как ще си върна от моя враг онова, което ми принадлежи по закон. Разказва още за една жена и за нейния баща, краля. Той беше мой крал и всичко, което имам, дължа на него. Храната, която ям, покоите, в които живея и мечовете на моите хора, всичко дойде от Алфред, краля, който ме мразеше. Историята започва дълго преди да срещна Алфред започва по времето, когато бях 10 годишен и за първи път видях датчаните. Годината беше 866 и тогава се казвах не утрет, а Осберт, защото бях вторият син на баща си, а само най-големият приемаше името утред. Брат ми тогава бе на 17, висок и добре сложен, с светлата коса на нашата фамилия и мрачното лице на баща ни. В деня, когато за пръв път видях датчаните, Яздахме край брега на морето с ястреби върху китките. Бяхме баща ми, чичо брат ми, аз и дозина прислужници. Беше есен. Гъстата растителност вече жълтееше, по морските скали имаше тюлени, а на тях кръжаха и пищяха множество морски птици. Твърде много, за да пуснем ястребите от техните каишки. Яздихме, докато не стигнахме пресечените плитчини, където морето се плискаше между нашите земи и Линдисфарена, светия остров. Спомням си, как се взирах над водата към порутените стени на абатството. Датчаните го бяха ограбили дълги години преди да се родия и макар сега там отново да живееха монаси, манастират никога не бе възвърнал предишната си слава. Помня деня като прекрасен и вероятно наистина е бил такъв. Може да е превалял лек дъжд, но се съмнявам. Слънцето блестеше морето бе спокойно, вълните кротки, а светът щастлив. Ноктите на ястреба се вкопчваха в китката ми през кожения ръкав, за качулената му глава потрепваше, защото можеше да чуе виковете на белите птици. Бяхме напуснали крепостта пред обед, насочвайки се на север, и макар да носехме ястребите, целта ни не беше да ловуваме, а по-скоро да се разходим, за да размисли баща ми на спокойствие. Ние владеехме тази земя. Баща ми, лорд Утрет, бе господар на всичко южно от Туеда и северно от Тине, но все пак имахме крал в Нортумбрия и неговото име, също като моето, бе Осберт. Той живееше на юг от нас, рядко идваше на север и не ни притесняваше. Но сега един мъж, наричан Ела, искаше трона. Този Ела, лорд от хълмовете западно от Юферуик, бе събрал армия, за да се опълчи на Осберт, и бе пратил подаръци за баща ми, за да си осигури подкрепата му. Баща ми сега си давам сметка, е държал съдбата на бунта в свои ръце. Аз исках той да подкрепи Осберт по единствената причина, че законният цар споделяше моето име и на крехката си 10 годишна възраст наивно вярвах, че всеки, който се нарича Осберт, трябва да е благороден, храбър и достоен. В интерес на истината Осберт беше изкофял глупак но беше крал и баща ми не бе склонен да му обърне гръб. Но Озбърт, за разлика от ела, не бе пратил никакви дарове и не бе засвидетелствал уважение. За това баща ми беше огрижен. Ние бяхме способни незабавно да поведем 150 мъже на война. Всичките добре въоръжени, а за месец можехме да увеличим тази сила до над 400 бойци, тъй че онзи, когато решахме да подкрепим, щеше да стане крал и да ни бъде благодарен. Или поне така смятахме ние. И тогава ги зърнах. Трите кораба. В спомените ми те изплуваха от гъста морска мъгла и може наистина да е било така. Но паметта е измамно нещо. А всички останали картини от този ден са на ясно време и безоблачни небеса. Тъй, че не е изключено да не е имало мъгла, а просто да ми се е привидяло, че в един момент морето е било пусто, а в следващия са се появили корабите, идващи от юг бяха прекрасна гледка. Сякаш почиваха безтегловно над водата, а щом веслата им се забиеха във вълните, я пореха устремно напред. Носовете и кърмите им се извиваха високо, украсени с позлатени глави на зверове и дракони. И в онази далечна есен ми се струваше, че танцуват над океана, задвижвани от вдигането и спускането на сребърни криле. Слънцето хвърляше от от мокрите лопати на веслата, после те се потапяха отново, Изтегляха се назад и приказните кораби напредваха по томагиосения ми взор. «Дяволски говна!» израмжа баща ми. Той не бе особено примерен християнин, но в този момент бе достатъчно оплашен, за да се прекръсти и дяволът да ги погълне дано, додаде Чичуми. Казваше се Елфрик и бе суховат мъж стъмно, по тайно лице. Трите кораба гребяха на север, с прибрани на дългите рей квадратни платна, но щом ни обърнахме на юг, и препуснахме по пясъка към дома, тъй че гривите на конете ни се развяха като понесена от вятъра пяна, а качулатите ястреби изпискаха тревожно, също смениха посоката и тръгнаха подир нас. Там, където скалите се бяха срутили, образувайки неравен проход към вътрешността, поехме нагоре по склона и после пришпорихме в галоп по крайбрежния път към своята крепост, към Бебанбург. На времето Беба била кралица по нашите земи, и дала името си на моя дом, най-скъпото ми място на света. Крепостта се намира на висока скала, която се извива към морето. Вълните се блъскат в източния и бряг и се пенят край носа, докато плитките води се къдрят като спокойно езеро по протежение на западната и страна, между крепостта и сушата. За да стигнете Бебанбург, трябва да хванете провлака от юг, ниска ивица от чекъл и пясък, охранявана от голяма дървена кула долната порта, която е построена върху пръстена стена. Ние преминахме с грохот под арката на кулата и с запенени коне препуснахме покрай хамбарите, ковачницата, конюшните и оборите, все дървени сгради, добре покрити с ръжена слама, продължавайки по вътрешния път до горната порта. Тя защитаваше върха на скалата и се издигаше над стената от дебели трупи, опасваща замъка на баща ми. Там слязохме от конете, Оставихме робите да се погрижат за тях и за соколите и се завтекохме към източната част на стената, откъдето се взряхме към морето. Трите кораба вече бяха близо до островите, на които живееха кайри, а през зимата танцуваха тюлени. Ние ги наблюдавахме, а мащехата ми, разтревожена от звука на копитата, дойде от покоите си и се присъедини към нас на наблюдателницата. Дяволът е разтворил червото си, рече вместо поздрав баща ми. Господ и всички светии да ни закрилят, отвърна Гита, като се прекръсти. Никога не бях виждал истинската си майка, която бе втората жена на баща ми, и също като първата бе умряла при раждане, тъй че брат ми, който всъщност ми беше полубрат, и аз бяхме на половина сираци. Впрочем, възприемах Гита като своя майка, и тя винаги се бе държала добре с мен, дори по-добре от татко, който не обичаше твърде децата. Тя искаше да ме прави свещеник. Казвайки, че понеже големият ми брат ще наследи земята, ще стане воин и ще пази всички ни, аз трябва да си избера друго поприще. Бе родила на баща ми двама синове и една дъщеря, но никой от тях не беше доживял и година. Трите кораба приближиха още. Май бяха дошли да огледат Бебанбург, което не ни притесняваше, защото крепостта се считаше за непревземаема, тъй че датчаните можеха да я зяпат колкото си щат. Най-близкият имаше два реда гребла, по 12 фред, и когато спря на стотина крачки от брега, един мъж скочи от борда му и затича по прътите на греблата, подскачайки от едно на друго като танцор. При това го правеше облечен в ризница и с меч в ръка. Всички се молехме да падне, но той естествено не падна. Имаше дълга, светла коса, спускаща се чак до раменете и когато стигна до края на реда, се обърна и затича обратно. Същият кораб търгуваше при устието на тине миналата седмица. Подхвърли, Чичо ми Алфрик. Сигурен ли си, видях го с очите си? Не мога да объркам носа. Виждаш ли онази светла ивица върху извивката? Той се изплю. Но тогава драконовата глава я нямаше. Те махат главите, когато търгуват, за да не будят подозрение, рече баща ми. Какво купуваха, разменяха кожи срещу сол и сушена риба. Твърдяха, че са прекупвачи от Хедебил. Прекупвачи, които сега напират за бой. И наистина датчаните ни предизвикваха от палубите, като блъскаха с мечове и копия по шарените си щитове. Но нямаше какво да сторят срещу Бебанбург. А и ние не можехме да им навредим, макар баща ми да нареди да издигнат бойния флаг. Върху него бе изобразена озъбена вълча глава, но сега ефектът и се губеше, защото нямаше вятър и знамето бе увиснало на пръта си. Не след дълго езичниците се отекчиха да ни дразнят. Седнаха отново зад веслата и загребаха на юг. Трябва да се молим, каза мащехата ми. Гита бе много по-млада от баща ми. Дребна, пълничка жена, с буйна руса коса и дълбоко благоговение към свети Кутбърт, когато почиташе, задето вършил чудеса. В параклиса край замъка тя пазеше гребен от слонова кост, с който, както се твърдеше, светецът си реше брадата. И може наистина да е било така. Трябва да действаме, израмжа баща ми, като се отвърна от бойниците. Ти рече на брат ми утрет: вземи дозина мъже и препусни на юг. Проследи варварите, но нищо повече. Ясно. Ако слязат от корабите си на моите земи, искам да знам къде точно. Добре, татко, не влизай в бой с тях. Нареди отново баща ми. Само наблюдавай копелетата и се върни тук преди мръкване. Шестима вестоносци бяха разпратени из владенията. Всеки, живеещ в тях, ни дължеше военна повинност, тъй, че до сутринта щеше да се събере армия от близо 200 души, въоръжени с брадви, копия, вили и коси. Прислугата, обитаваща самия замък, разполагаше си истински, добре изработени мечове и здрави щитове. Ако видят, че ги превъзхождаме числено, каза ми баща ми същата вечер, датчаните няма да се бият. Те са като псетата, страхливци по душа, но набират кораж, щом са в глутница. Настъпи нощ и брат ми още го нямаше, но никой не се разтревожи твърде. Утред бе способен младеж, макар и леко безразсъден, и явно нещо го беше забавило. Баща ми нареди да запалят сигнален огън над горната порта, за да го опъти към дома. Вярвахме, че сме в безопасност в Бебамбург, защото крепостта никога не бе падала във вражи ръце, но въпреки това бяхме притеснени от завръщането на датчаните в Нортумбрия. Те търсят храна, каза татко на своя брат. Копелетата са гладни и искат да слязат на сушата, да отмъкнат малко добитък и да отплават обратно. Спомних си думите на Чичо за това, че ги видял да разменят кожи срещу сушена риба край устието на тине. И се запитах как тогава може да са гладни, но си премълчах. Какво можех да знам аз за датчаните, след като бях едва на 10 години? И все пак знаех, че са ужасни, диви варвари. Че две поколения преди да се родя, корабите им са опустошавали нашите брегове. Че всяка неделя отец Белка, писарят на баща ми и наш свещеник, се молеше Богу по време на службата да ни опази от яростта на северните хора. До сега тази ярост ме бе подминавала. От раждането ми на сам датски крак не бе стъпвал в земите ни, но Татко неведнъж се беше сражавал срещу тях и тази нощ, докато чакахме връщането на брат ми, заговори за старите врагове. Каза, че идвали от крайща, тънещи в мъгли и ледове, където се моляли на старите богове, същите, които сме тачили и ние, преди да познаем светлината на християнството. Че когато за първи път се появили в Нортумбрия, огнени дракони се извили в северното небе, огромни мълни обгорили хълмовете а морето закипяло от вихри и урагани. Бог трябва да ги е пратил, промълви плахогита, за да ни накаже. Да ни накаже за какво? Сряза я ядно баща ми. За нашите грехове, отвърна тя и се прекръсти. По дяволите греховете, израмжа той. Гладът ги е довлякал тук. На на майка ми го дразнеше и опорито не желаеше да се откаже от своя флаг с вълча глава. За свидетелстващ происхода на фамилията ни от Оден, Древния саксонски бог на битките. Еалдулф, нашият ковач, ми бе казвал, че този вълк бил един от трите любими звяра на Лоден. Другите два били Гарванът и Орелът. Майка ми предпочиташе емблемата ни да изобразява кръст, но баща ми твърде много се гордееше със своите деди, макар и рядко да говореше за тях. Още над 10 години разбирах, че на един добър християнин не подобава да се перчи, за дето води корените си от езическо божество но също така ми харесваше идеята да съм негов потомък, а Елдулф често ми разправяше истории за Лоден. Как възнаградил нашия народ, като ни дал земята, която сме нарекли Англия, как веднъж запратил копието си около луната, как щитът му бил способен да засенчи лятното слънце, а само с един замах на огромния си меч можел да ожене всичкото жито на света. Обичах тези истории повече от тези на мащехата си, Описващи чудесата на свети Кутберт. Струваше ми се, че християните постоянно хленчат за нещо, докато почитателите на Оден не бяха отплачливите. Чакахме в голямата зала. Тя беше, а и все още просторно дървено помещение, изградено от големи трупи, със здрав сламен покрив. Арфа върху издигнат подиум въгъла и каменно огнище по средата на пода. Бяха нужни цяла дозина роби, за да поддържат буйния огън влачейки дърва през двете порти нагоре към крепостта, а купчината от цепеници, които събирахме за зимата, бе висока като хамбар. Покрай стената имаше дървени миндери, запълнени с отъпка на пръст и заслани с вълнени черги. Върху тях спяхме, предпазвайки се от теченията край пода. Той бе покрит с орлова папрат и по него се търкаляха кучетата а също и слугите, когато ги пускахме да ядат вътре по време на четирите големи годишни празника. Тази вечер пир нямаше, само хляб, сирене и пиво, са проводени с приказки относно намеренията на датчаните. Те обикновено търсят само храна и плячка, рече баща ми. Но е имало случаи, когато са се застоявали и са заграбвали земя. Мислиш ли, че искат нашата земя? Попитах. За тях всяка земя е добре дошла, отвърна от кисело той. Въпросите ми винаги го дразнеха, но тази вечер притеснението го правеше по-словоохотлив. Тяхната собствена е само камък и лед, а освен това има великани, които ги застрашават. Исках да ми разкаже още за великаните, но вместо това той потъна в мрачно мълчание. Нашите предци, продължи след малко, са завоювали тези места. Всичко тук е изградено благодарение на тях. Няма да дадем никому онова, което те са ни завещали. Дошли са отвъд морето, били са се, строили са и са погребани тук. Това е наша земя, напоена с нашата кръв, наторена с нашите кости. С нашите. Беше гневен, ала от друга страна, гневът го обхващаше често. Гледаше ме навъсено, сякаш се чудеше, дали съм достатъчно силен, за да опазя тази нортумбрия, спечелена от предсите ни с кръв, огън и меч. Скоро след това заспахме, или поне аз заспах, Баща ми вероятно се е разхождал по крепостните стени, но на разсъмване отново беше в залата. Тък му тогава ме разбуди тръбене на рок от към горната порта. Смъкнах се от миндера и излязох в дрезгавото утро. По тревата имаше роса, високо в небето кръжеше орел, а хрътките на баща ми, чули рога, се изсипаха в купом навън. Видях го да тича към портата и се спуснах след него проправяйки си път сред хората, които се тълпяха край крепостния вал, взирайки се надолу към пътя. От юг се задаваха конници. Бяха към дозина, а копитата на конете им лъщяха, мокри от росата. Най-отпред беше конят на брат ми, петнист жребец с буен нрав и особена походка. Изхвърляше предните си крака навън, когато вървеше, тъй, че никой не можеше да го сбърка. Но на гърба му не беше утрет. Мъжът, който го яздеше, имаше дълга до раменете коса с светлозлатист цвят, развяваща се на вятъра, подобно на грива. Носеше ризница, по бедрото му похлопваше меч, а през рамото му бе преметната брадва. Бях сигурен, че е същият, когато бях видял да танцува по прътите на веслата предния ден. Щом групата наближи крепостта, той вдигна ръка, давайки знак на останалите да спрът и продължи напред сам, докато не се озова на разстояние един хвърлейна на стрела, макар и никой от нас да не бе насочил лъка си. Дръпна юздите и вдигна очи към портата. Огледа с подигравателно изражение дългата редица от мъже пред себе си. После се поклони, хвърли нещо на земята и обърна коня. Заби пети в хълбоците му и препусна обратно на юг, последван от своите придружители облечени в парцеливи вълнени и кожени дрехи. Онова, което бе хвърлил пред стената, бе отрязаната глава на брат ми. Донесоха я на баща ми и той дълго се взира в нея, но не показа никакви чувства. Не заплака, не направи гримаса, дори не смръщи вежди, само гледаше главата на най-големия си син, докато накрая не се обърна към мен. От днес, рече, ще се казваш утре. Така ми смениха името. Отец Белка настоя, че трябвало да ме кръстят наново, иначе на небето нямало да ме познаят, когато се появят там под името Утрет. Аз се възпротивих, но Гита също го подкрепи, а за баща ми бе по-лесно да скърши моя хатър, отколкото нейния. Затова дотъркаляха в параклиса голяма бъчва, напълниха я до половината с морска вода и аз трябваше да застана вътре, докато отчето поливаше косата ми с един черпак, Нареждайки, приеми своя раб утре в блаженото лоно на светците и в редовете на най-светлите ангели. Надявах се, че на светците и ангелите да им е по-топло, отколкото на мен в този ден. След като кръщането приключи, Гита започна да плаче за мен, макар така и да не разбрах защо. Според мен щеше да стори по-добре, ако поплаче за брат ми. По-късно разбрахме какво се е случило с него. Трите кораба акустирали в устието на река Алне. Където имаше малко рибарско селище. Обитателите му благоразумно се изнесли навътре в сушата, но неколцина останали да гледат от храсталаците по околните хълмове. Те ни разказаха, че брат ми пристигнал при вечер и заварил викингите да опожаряват къщите. Когато извършваха набези, те се наричаха викинги иначе, ако просто търгуваха, им казваха датчани или язичници. Тези мъже паляли и грабели. Затова ги причислили към викингите. Изглеждало, че само малцина от тях са в селището. Повечето били по корабите. Затова брат ми решил да ги нападне и избие. Но разбира се, всичко било клопка. Те видели отдалеч задаващите се конници и около 40 има се изпокрили в засада. Когато групата на брат ми навлязла сред къщите, я обкръжили и ги изклали до крак. Баща ми се отешаваше, че смъртта на сина му трябва да е била бърза, обаче това надали беше така. Датчаните са знаели кой е, иначе защо щяха да донесат главата му в Бебанбург. Рибарите твърдяха, че се опитали да предупредят брат ми, но аз се съмнявах да е вярно. Хората разправят такива неща, за да не ги винят за настъпилите беди. Независимо дали е бил предупреден или не, брат ми загина, а датчаните взеха 13 добри меча, 13 охранени коня, една ризница, един шлем, и моето старо име. Но това още не беше краят. Случайният набег на три кораба не представляваше кой знае какво събитие, ала седмица след смъртта на брат ми чухме, че голяма датска флотилия напредва нагоре по реките, за да превземе Юферуик. Те спечелиха победа на връх Деня на Вси Свети, което хвърли гита в сълзи, защото според нея означаваше, че Бог ни е изоставил. Добрата новина беше, че моят предишен съименник, крал Осберт, се бе съюзил с размирния претендент за трона Ела. Двамата решили да зарежат враждите, да обединят сили и да си върнат Юферуик. Естествено, на практика, всичко не беше толкова просто. Сновяха вестоносци, съветници оплитаха конците, свещеници се молеха, докато накрая, чак по коледа, Осберт и Ела не скрепиха съюза си с клетва и не призоваха баща ми да ги подкрепи. Неговите хора обаче нямаше как да тръгнат през зимата и затова оставихме датчаните в Юфероик до пролета, когато долетя веста, че армията на Нортумбрия се събира пред стените му. Баща ми се застяга да потегли на юг и за моя радост заяви, че аз също тръгвам с него. Той е твърде млад за протестира гита. Почти на 11-те рече баща ми. И трябва да се научи да се бие. По-добре ще е да остане тук и да продължи обучението си. Един мъртъв граматик няма да бъде от полза за Бебанбург а утре сега е наследникът и трябва да умея да го защитава. Същата вечер той накара Белка да ми покаже пергаментите, пазени в параклиса. Тези, които доказваха нашите владения. Отецът ме обучаваше вече от две години, но аз бях лош ученик и за негово отчаяние не разбирах и дума от завъртулките в документите. Той въздъхна и ми обясни съдържанието им. Те описват земите, рече земите, които баща ти притежава съгласно Божия закон и нашите мирски закони. По всичко изглеждаше, че тези земи един ден ще станат мои, защото същата нощ баща ми продиктува ново завещание и в него се разпореди, че в случай на смъртта му Бебанбург ще принадлежи на сина му утрет, който ще бъде едноличен владетел и всички хора между реките Туеде и Тине следва да му се закълнат във вярност. Ние някога сме били крале тук, ми каза, и кралството ни се е наричало Бърниция. После притисна печата си върху червения восък, оставяйки от на вълча глава. И пак ще станем крале, обади се Чичуми Елфрик. Няма значение каква е титлата ни отсече сухо баща ми. Стига народът да ни се подчинява. И накара брат си да се закълне над гребена на свети Кутбърт, че ще зачита новото завещание и ще ме признае за утрет от Бебанбург. Елфрик се закле. Но за сега още няма да се наложи додаде баща ми. Защото ние ще изколим тези датчани, като овце в кошара, и ще се върнем обратно с плячка и чест. Чулте, Господ, каза Елфрик. Чичо ми щеше да остане в Бебанбург заедно с 30 мъже, за да пази крепостта и да охранява жените. Преди да потеглим, той ми даде подаръци – кожена ризница, за да ме пази от наранявания, и най-хубавото от всичко – истински шлем, който е Алдулф Ковачът бе обковал с лента от позлатен бронз. За да знаят всички, че си принц, рече Елфрик. Той не е принц, а само наследствен лорд. Възрази баща ми, но си личеше, че е доволен от подаръците на брат си, към които прибави и два свой, малък меч и кон. Мечът бе скъсено старо оръжие, с кожена ножница и рабата дръжка. Беше тромав и неудобен но въпреки това тази нощ аз спах с него под одеялото. На следващата сутрин потеглихме на война през горната порта под ясно и синьо небе, докато мащехата ми ридаеше на крепостния вал. 250 мъже се опътиха на юг, следвайки знамето с вълча глава. Годината беше 867-ма и аз за първи път се отправях на бой, за да не престана никога от тогава. Ти няма да се биеш на стената от щитове, каза баща ми. Добре, татко, само мъжете могат да стоят там но ще гледаш, ще се учиш и ще откриеш, че най-страшните удари не са от меч или брадва, които можеш да предогадиш, а дошлите из от острие минало под щитовете, за да те ухапе по пищялките. Той ми даде още много съвети с мрачния си глас, докато яздахме по дългия път на юг. От 250 те мъже, насочили се от Бебанбург към Юферуик, имаше 120 конници. Това бяха слуги на баща ми или по-богати земеделци, които можеха да си позволят някакъв вид доспехи и имаха мечове и щитове. Повечето нямаха средства за целта, но се бяха клели във вярност на баща ми и сега маршируваха, въоръжени скуси и сърпове, брадви, копия и рибарски харпуни. Някои носеха ловни лъкове и на всички бе наредено да си вземат храна за една седмица, която се състоеше предимно от твърд хляб още по-твърдо сирене и пушена риба. Мнозина бяха придружени от жените си. Баща ми бе забранил те да идват на похода, но въпреки това не ги отпрати, преценявайки, че те и без друго ще ни последват, а и че мъжете ще се бият по-добре, ако съпругите или приятелките им ги наблюдават. Беше уверен, че тези жени ще станат свидетелки как армията на Нортумбрия вкарва датчаните в кървава касапница. Твърдеше, че ние сме най-коравите хора на Англия много по-корави от мекушавите мерсийци. Майка ти беше от Мерсия, добави, но не каза нищо повече. Той никога не говореше за нея. Знаех, че са били женени по-малко от година и е умряла при раждането ми, а също, че е била дъщеря на лорд. Но инак, що се отнасяше до баща ми, тя можеше и изобщо да не е съществувала. При цялото му пренебрежение към мерсийците, той още повече презираше изнежените западносаксонци. Фуесекс не знаят, що е трудност, твърдеше, но най-тежката си присъда запазваше за жителите на източна Англия. Те живеят в блата, рече ми веднъж, и живеят като същински жаби. Ние, нортумбрийците, мразехме източно-англичаните, още откакто ни бяха победили в битката, отнела живота на нашия крал Етелфрид, съпруга на Беба, на която бе кръстена на ни. По-късно щях да открия, че именно те са предоставили коне и зимен подслон на датчаните, превзели Йоферуик, тъй, че баща ми имаше пълно основание да се гноси от тях. Те бяха долни и коварни жаби. Отец Белка също яздаше с нас. Татко не го харесваше твърде, но не искаше да тръгва на поход, без Божи човек, който да казва молитвите. Белка от своя страна му беше предан, защото той го бе освободил от робство и му бе осигурил образование. За това не вярвам, че би го опрекнал, дори да го видеше с очите си да се кланя на дявола. Беока бе млад, гладко избръснат и изключително грозен, със страшно кривогледство, сплескан нос, непокорна червена коса и парализирана лява ръка. Също така беше много умен, но тогава не го оценявах, защото мразех уроците, които ми преподаваше. Бедният човек се мъчеше да ми набие ум в главата, обаче аз всячески му се изплъзвах, Предпочитайки да ям пердах от баща си, пред това да зобря азбуката. Следвахме пътя, построен от римляните, който пресичаше тяхната грамадна стена при Тине и продължаваше нататък. Римляните разправяше баща ми, някога били гиганти, които строели удивителни неща, но после се прибрали в Рим и гигантите измрели, затова сега единствените останали римляни били свещениците. Но пътищата им продължаваха да съществуват и в течение на похода ни към нас се присъединиха още мъже, докато накрая не се събра цяла орда, напредваща през тресавищата от двете страни на разбития каменен паваш. Повечето спяха на открито, макар за баща ми и най-приближените от свитата му да се намираше под слон по плевни и манастири. Армията ни беше доста разпусната. Дори на 10 годишна възраст го забелязвах. Мъжете носеха със себе си пиене, а също крадяха пиво и медовина от селата, през които минавахме. Често се случваше някой да се напие и просто да се строполи край пътя, но никой не му обръщаше внимание. Ще ни настигне. Махваше небрежно с ръка баща ми. Това не е добре, каза ми отец Белка. Защо да не е добре? Трябва да има повече дисциплина. Чел съм за войните на римляните и знам, че дисциплината е важна. Ще ни настигне, отвърнах аз, подражавайки на баща си. Същата вечер към нас се присъедини отряд от селище, наречено Кетрехт, където някога, преди много години, бяхме победили уелсците в голяма битка. Новодошлите подеха песен, в която се разказваше как сме нахранили гарваните с плата на чужденците и думите й разведриха баща ми. Той ми каза, че вече сме близо до Юферуик и че можем да очакваме на другия ден да се присъединим към Озберт и Ела а на последващия отново да предоставим угощение на гарваните. Седяхме край лагерния огън. Един от стотиците осеяли полето наоколо. На юг от нас, на другия край на обширна равнина, можех да видя, че небето е озарено от светлината на още огньове и знаех, че там е събрана останалата част от армията на Нортумбрия. Гарваните не са ли създания на Оден? Попитах плахо. Кой ти каза това? Изгледаме смръщено баща ми. Вдигнах рамене и не отвърнах нищо е ли? предположи той, знаеки, че ковачът на Бебанбург, който бе останал в крепостта, е тайн езичник. Просто го чух, казах, надявайки се, че увъртането няма да ми донесе някой шамар. А нали и нашият род води происхода си от Лоден? Така е, но сега вече имаме нов бог. Застрашителният му взор обходи лагера, където мъжете пиеха. Знаеш ли кой печели битките, момче? Ние, татко, Страната, която е по-трезва, рече, баща ми и след кратка пауза добави. Но иначе да си малко пиян помага. Защо? Защото стената от щитове е ужасно място. Очите му се вторачиха в огъня. Бил съм се в шест такива стени до сега и всеки път съм се молил да ми е за последно. Виж, на човек като брат и сигурно щеше да му допадне. Коражът му беше в излишък. Той изпадна в мълчание и смръщи вежди. Онзи мъж, който донесе главата му. Искам да взема неговата глава, да се изплюя в мъртвите му очи и после да набия черепа му на кол над долната порта. Ще я вземеш, казах. Отговорът бе презрително сумтене. Типа, какво разбираш? Довел съм те тук, момче, защото трябва да видиш битка. А и хората да видят, че си тук. Но инак няма да се биеш. Ти си като младо куче, което гледа как старите псета убиват глигана, но самото то не хапе. Гледа и очи се и един ден може да бъдеш от полза. Но за сега си просто едно пале. И ме отпрати с ръка. На следващия ден римският път ни поведе през равнината, прекосявайки диги и канали, докато накрая не стигнахме мястото, където лагеруваха обединените сили на Осберт и Ела. Отвъд тях, едва видим през редките дървета, беше Йоферуик, а вътре се криеха датчаните. Тогава Йоферуик беше, а и все още е главният град на северна Англия, с голямо абатство, архиепископ, високи крепостни стени и обширно тържище. Намира се край река Ус и разполага с каменен мост през нея, но корабите могат да го достигнат и от далечното море. Именно така бяха дошли датчаните. Те трябва да са знаели, че Нортумбрия е отслабена от гражданска война, че Озберт, законният крал, се е отправил на запад, за да пресрещне армията на размирника Ела, и в негово отсъствие бяха превзели града. Не ще да им е било твърде трудно да узнаят за случващото се. Дрязгата между Озберт и Ела назряваше с седмици, а Иоферуик бе пълен с търговци, мнозина от тях, идващи отвъд морето, които са разбрали за ожесточеното съперничество между двамата. Едно трябваше да се признае на датчаните. Те умееха да шпионират. Монасите, пишещи хрониките, разказват, че се появявали от нищото, а овенчаните им с драконови глави кораби просто изниквали от безбрежната пустош. Но това рядко е така. Отделни викински кораби може и да атакуват на слуки, но големите военни флотилии отиват там, където знаят, че вече има междуособици. Намират жива рана и я изпълват, подобно на черви. С баща ми отидохме близо до града, придружени от 20 на мъже. Всички бяхме на коне, облечени с метални или кожени брони. Можехме да видим врага по стените. Някои от тях бяха каменни, построени още от римляните, но повечето представляваха пръстен вал, завършващ с висока дървена ограда, а в източния край част от оградата липсваше. Изглежда, бе изгоряла, защото още личаха оваглените останки от трупите върху земния насип, където сега обсадените набиваха нови колове, за да я поправят. Между коловете се забелязваха множество сламени покриви, дървените камбанарии на три църкви, а отвъд тях в реката мачтите на датската флота. Нашите разузнавачи бяха преброили 34 кораба, което означаваше, че датчаните разполагат с армия от около 1000 души. Нашата бе по-голяма към 1500, при все, че беше трудно да се прецени. Не се знаеше кой точно командва. Двамата водачи, Озберт и Ела, лагеруваха отделно и макар официално да бяха сключили мир, отказваха да разговарят лично, а вместо това общуваха с вестоносци. Баща ми, третият най-важен човек в армията, можеше да говори и с двамата, но не му се отдаваше да ги събере на едно място, Камо ли да ги накара да се споразумеят относно плана за кампанията? Осберт искаше да обсъди града и да умори датчаните с глад, докато Ела настояваше за незабавен штурм. Според него, повредената крепостна стена ще ни позволи да навлезем дълбоко в улиците на града, където да изловим и избием враговете. Не знам коя от двете стратегии предпочиташе баща ми, защото той така и не сподели – Ала в крайна сметка решението се наложи от само себе си. Нашата армия не можеше да чака. Бяхме донесли малко храна, но тя скоро привърши, и хората трябваше да ходят все по-надалеч, за да набавят нова, като някои изобщо не се връщаха. Просто се изнизваха към дума. Други мърмореха, че стопанствата им се нуждаят от работна ръка и ако не се прибърат скоро, ги чака гладна година. Без свикано съвещание, на което се събраха всички големци, и прекараха целия ден в препирни. Осберт присъстваше, следователно Ела не се появи, но неговият първ съветник недвусмислено намекна, че нежеланието на Осберт да нападне града е причинено от страх. Нищо чудно и наистина да беше така, защото той не отвърна на нападката, а вместо това предложи да изкопаем собствени укрепления наоколо. Три или четири от тях според него ще ли да са достатъчни, за да хванем датчаните в капан. Най-добрите ни бойци можело да останат в тях, а останалите да се приберат и да се грижат за реколтата си. Друг предложи да построим нов мост през реката и така да пленим датската флота. Той отстояваше идеята си дълго и упорито, макар всички да бяха наясно, че не разполагаме с време за изпълнението й. Освен това, отбеляза крал Осберт, ние искаме датчаните да махнат корабите си от тук нека се връщат обратно в морето и да вървят да тормозят някой друг. Един епископ призова да изчакаме, още малко изтъквайки, че лорд Егберт, който владееше земите южно от Юферуик, още не е пристигнал с хората си. И Ригзик също го няма. Подкрепи го някакъв свещеник, говорейки за друг местен феодал. Той е болен, отбеляза Озберт. Да, болен от малодушие. Подхвърли язвително съветникът на Ела. Нека не бързаме, настоя епископът. Сегберт и Ригзик ще разполагаме с достатъчно войска, за да оплашим датчаните само с числеността си. Баща ми през цялото време пазеше мълчание, макар да бе очевидно, че мнозина от присъстващите искат да се изкаже. Това ме очуди, но същата вечер Белка ми обясни причината. Ако бе подкрепил атаката, бяха думите му. Всички щяха да си помислят, че е на страната на Ела. А ако се бе обявил за обсадата, че е на страната на Осберт. Важно ли е това? Беока се приведе напред над огъня. Едното му око се взираше в мен, докато другото бродеше някъде из нощта. Когато победим датчаните рече, Осберт и Ела ще подновят враждата си. Баща ти не иска да се замесва в нея. Но защо? Нали този, когато подкрепи, ще спечели? Ами ако се избият един друг, възрази Беока. Кой ще стане крал тогава? Погледнах го, схванал мисълта, но не казах нищо. А кой ще бъде крал след него? Попита той, сочейки ме с пръст. Ти. А един крал трябва да умее да чете и пише. Един крал, намръщих се презрително. Винаги може да си наеме колкото иска писари. На следващата сутрин въпросът, дали да обсаждаме или да атакуваме, вече не стоеше на дневен ред, защото пристигнаха новини, че в устието на река Хъмбър са се появили още датски кораби. Това можеше да означава единствено, че до няколко дни врагът ще получи свежи подкрепления. Баща ми най-сетне наруши дългото си мълчание. Трябва да атакуваме, каза той както на Озберт, така и на Ела. Преди да са дошли новите кораби, Ела, разбира се, го подкрепи възторжено и дори Озберт бе наясно, че пристигането на още кораби променя всичко. В добавка, защитниците на града имаха проблеми с стената. На сутринта се събудихме, за да видим, че е изникнала цяла нова секция от още сурови бели трупи. Но същия ден задуха силен вятър и тя цялата се срина, предизвиквайки бурно веселие сред редиците ни. Всички повтаряха, че датчаните не умеят да вдигнат дори една стена. Но могат да строят кораби, каза ми отец Белка. Е и човек, който може да строи кораби, поясни младият свещеник обикновено може да строи и стени. Това е много по-лесно. Но тя падна, не е изключено да е паднала нарочно. Рече той и когато го зяпнах очудено, допълни. Представи си, че искат да атакуваме точно там. Не знам дали е споделил подозренията си с баща ми, но дори да го е сторил, той положително ги е отхвърлил. В неговите очи военните съвети на отчето не струваха пукната пара. Работата на свещеника се свеждаше до това, да се моли на Бог да порази датчаните. И за да бъдем честни, Беока се молеше дълго и усърдно за нашата победа. И ето, че в деня след падането на стената ние дадохме на Бог възможност да изпълни неговите молитви. Атакувахме града. Не знам дали всички бойци, които нападнаха Юферуик, бяха пияни, но положително щяха да бъдат, ако имаше достатъчно пиво, медовина и вино от брезов сок. Пиенето продължи през по-голямата част от нощта, и когато се събудих на зазоряване, заварих мнозина да повръщат. Онези, които подобно на баща ми притежаваха ризници, ги надянаха. Повечето носеха кожени брони, а някои нямаха никаква друга защита, освен дрехите си. Оръжията се точиха на брусове, свещениците обикаляха из лагера, пръскайки благословии, докато мъжете се прегръщаха и заклеваха в братство и вярност. Някои се събираха на групички с оговорката да си поделят по-равно плячката. Срещаха се и пребледнели лица, и не един, и двама се измъкнаха през дигите, които пресичаха плоския, прогизнал терен. На двайсетина души бе наредено да останат в лагера, за да охраняват жените и конете. Атаката щеше да се провежда пешком, но отец Белка и аз щяхме да яздим. Няма да слизаш от седлото, заръча ми баща ми. А ти ще стоиш неотлъчно до него обърна се към свещеника. Разбира се, милорд, ако нещо се случи, думите му прозвучаха преднамерено, неясно. Препускайте към Бебанбург, залоствайте портите и чакайте там. Бог да пази всички ни, рече Белка. Баща ми изглеждаше като велик воин и наистина бе такъв, макар да твърдеше, че вече е стар за битки. Прошарената му брада стърчеше на тризницата, а на шията си бе окачил костено разпятие, подарък от гита. На кожен колан със сребърна украса висеше големият му меч. Трошачът на кости, прибран в кожена ножница, с от позлатен бронз. Ботушите му имаха стоманени плочки от двете страни на глезените. Напомняйки ми за неговия съвет относно стената от щитове, шлемът му бе излъскан до блясък, а лицевата му страна, с дубките за очите и озъбената уста, бе инкрустирана с сребро. Кръглият му дъбов щит с тежък железен обков бе покрит с кожа с изрисувана върху нея вълча глава. Лорд утрето отиваше на бой. Прозвучаха рогове, призовавайки всички под знамената. В армията ни нямаше особен ред. В началото възникна спор кой да мине по левия фланг и кой по десния, но Белка ми каза, че той бил разрешен с хвърляне на Зар от епископа, тъй че сега крал Осберт беше отясно, Ела отляво, а баща ми. Средата. Под флаговете на тези трима предводители се събираха бойците. Сред хората на баща ми на чело бе личната му свита онези, които живееха в дома ни и бяха най-добре въоръжени. Зад тях бяха отредите на тановете. Тановете бяха важни фигури, собственици на обширни земи, някои дори притежаваха свои крепости. Те бяха мъжете, споделящи трапезата на баща ми на големи празници, а също и онези които трябваше да се наблюдават внимателно, в случай, че проявят амбиции да заемат мястото му. Но сега те вярно стояха зад него, обкръжени от свободните селени, най-низката класа над робите. Хората се биеха на семейни групи или заедно с приятели. В редиците имаше и много момчета, макар аз да бях единственото яхнало кон с меч в ръка и шлем на главата. Можех да видя разпръснати датчани зад здравата част на укрепленията от двете страни на пролуката, но повечето се бяха събрали на мястото, където се бе срутила стената, образувайки преграда от щитове над пръстения вал. Той беше доста висок, поне 3-4 метра, а също и стръмен, тъй че изкачването му щеше да е трудно лице в лице с чакащите горе убийци, но аз не се съмнявах, че ще успеем. Бях на 10 години, почти 11. Датчаните викаха по нас но ние бяхме твърде далеч, за да чуем обидите им. Щитовете им кръгли като нашите, бяха боядисани в жълто, черно, кафяво и синьо. Бойците ни започнаха да блъскат с оръжия по своите щитове. Звукът бе страховит и аз за първи път чувах тази музика на войната. Тропотът на ясеновите дръжки на копията и стоманените остриета на мечовете върху твърдото дърво. Ужасно! Обърна се към мен Белка. Войната е ужасно нещо. Аз премълчах. На мен ми се струваше славна и чудесна. Стената от щитове е мястото, където загиват най-много хора. Продължи мрачно той, целувайки дървеното разпятие на врата си. Дверите на рая и ада ще загъмжат от души, преди днешния ден да приключи. Мъртвите не отиват ли в залата за пиршества? Попитах. Беока ми хвърли продължителен потресен поглед. Къде чу това? В Бебанбург, отвърнах, тактично премълчавайки, че научавам тези истории от Елдул в Коваче, който ми ги разправяше, докато превръщаше с чука си железните пръти в лъскави мечове. Езичниците вярват в тези неща, рече строго Белка. Те смятат, че мъртвите войни отиват в покойте на Лоден, където ядат и пият до свършека на света. Но това е горчива заблуда. То е грешка. Да не искаш да си като датчаните, които се кланят на идоли, отричат истинския Бог – и живеят в грях. Но човек все пак трябва да умре с меч в ръка, нали? Не отстъпвах аз. Виждам, че ще трябва доста да се занимаем с Катехизиса, щом всичко тук приключи, скастриме свещеникът. Не казах нищо повече. Само наблюдавах, старайки се да запечатам всеки детайл в паметта си. Небето бе ясно синьо, само с няколко облачета, далеч на запад, а слънчевата светлина се отразяваше от върховете на копията хвърлящи от блясъци, като повърхността на лятно море. Поляната, където бе събрана нашата армия, бе осеяна с иглики, а от дървесата отзад, край които се бяха скупчили жените, наблюдавайки приготовленията, се обаждаше куковица. Реката бе спокойна, понеже цареше без ветри, а по повърхността и плаваха лебеди. Пушекът от готварските огнища в Йоферуик се издигаше почти право нагоре във въздуха и гледката ми напомни, че вечерта в града ни очаква пир, пир с печено свинско или каквото друго откриехме в складовете на врага. Някой от нашите бойци, онези в по редици, притичваха напред и крещяха обидни думи, податчаните или ги предизвикваха да излязат на личен двубой мъж срещу мъж, но никой от тях не наруши строя. Те просто стояха и гледаха, настръхнали скопията си зад стената от щитове. Тогава нашите рогове затръбиха и крясъците извънът на оръжията престанаха, защото армията ни мина в настъпление. То вървеше разпокъсано. По-късно, много по-късно ми предстоеше да разбера неохотата, с която мъжете се впускат срещу стена от щитове, да не говорим за такава, разположена върху стръмен земен вал. В онзи ден изпитвах единствено на търпение час по-скоро да ни наглите датчани и Белка трябваше да хване юздата ми, за да ме удържи, да не препусна и да се присъединя към последните редове. «Ще чакаме, докато нашите не пробият», каза той. «Но аз искам да убия датчанин», възразих. «Не ставай глупав, утрет, изгледаме смръщено Белка. Ако опиташ да убиеш датчанин, баща ти ще остане без синове». Сега ти си единственото му дете, и твой дълг е да живееш. Тъй, че аз изпълних дълга си и останах кротко да наблюдавам как армията ни бавно набира кураж и настъпва към града. Вляво беше реката, опразненият лагер оставаше вдясно и назад, а примамливата пролука в градската стена бе право пред нас. Датчаните чакаха там мълчаливо, зад своите застъпени щитове. Най-смелите ще тръгнат първи, каза ми Беока, и баща ти ще бъде един от тях ще оформят клин, който латинските автори наричат порцинум цапут. Знаеш ли какво означава това? Не, отвърнах, а и не ме беше грижа. Глиганска глава. Тези, които поведат штурма, ще пробият защитата като бивни на глиган и ако успеят, останалите ще ги последват. Белка бе прав. Предните ни редици оформиха три клина, съставени от елитните бойци на Осберт, Ела и на баща ми. Мъжете крачеха притиснати един в друг, а щитовете им се застъпваха, подобно на тези на датчаните. Онези зад тях вдигнаха щитовете си високо, като покрив. Когато бяха готови, нададоха грамогласен вик и поеха напред. Не тичеш ком. Очаквах да тичат, но няма как да запазиш формата на клина, ако се движиш бързо. Клината е като война в забавен вариант. Достатъчно бавен, за да могат хората в него да се замислят колко ли силен е врагът и дали останалата част от армията ще ги последва. Но в случая тя го направи. Трите клина не бяха изминали и 20 крачки, когато масата от мъже се лашна напред. «Искам да отида по-близо», казах. «Ще чакаш тук», рече Белка. Разнесоха се нови викове, викове на предизвикателство и викове за кураж, а след тях стрелците от градските стени отпуснаха тетивите си и аз видях рояка полетели стрели. Те обсипаха редиците ни, а миг по-късно ги последваха копията, които описаха широка дъга и започнаха да падат върху вдигнатите ни щитове. За моя почуда изглеждаше, че никой от бойците ни не е улучен, макар щитовете им да настръхнаха от забучени стрели, като гърба на таралеш. Трите клина продължиха настъплението си и сега вече нашите лаконосци стреляха по датчаните – а неколцина от мъжете ни се отделиха от останалите и метнаха копията си по тях. Всеки момент ще започне, рече тревожно Белка, и се прекръсти. Устните му зашепнаха молитви, а сакатата му лява ръка нервно потрепваше. Наблюдавах клина на баща си. Централният, над който се вееше знамето с вълча глава, видях плътно прилягащите щитове да изчезват в рова, който се простираше пред земния вал и знаех колко опасно близо е той до смъртта. Страстно желаях да убива, да победи, да покрие името отред от Бебамбург с още по-голяма слава. После клинат се подаде от другия край на рова и като чудовищен звяр запълзя нагоре. Предимството им в момента, каза Беока с търпеливия тон, който използваше за преподаване, е, че когато идваш отдолу, краката на врага са лесна мишена. Вероятно, просто се мъчал да се успокои, но аз му повярвах и действително, поне за формацията на баща ми, това ще да е било вярно, защото тя не се затрудни, когато срещна стената от щитове. Не можех да видя нищо, освен проблясването на вдигащи се и падащи остриета. А звукът, който се носеше, бе истинската музика на битката ударите на желязо в дърво и желязо в желязо. Клинът не спираше да се движи. Подобно на острите бивни на глиган, той проби датската защита и продължи напред. Макар датчаните да го заобиколиха, изглеждаше, че нашите бойци имат надмощие, защото настъпваха все по-навътре по земния вал. Мъжете отзад явно доловиха, че лорд Утрет им носи победа, добиха ново самочувствие и се втурнаха да помагат на обкръжение клин. Слава на Бога! Възклик на Беока, понеже датчаните бягаха. В един миг те бяха оформили плътна преграда от щитове, настръхнала от остриета, а в следващия вече изчезваха във вътрешността на града. Нашите бойци, с облегчението на хора, чието живот е бил пощаден, се впуснаха по петите им. Хайде сега, полека, побутна коня си белка, като поведе и моята кобила за юздата. Датчаните бяха изчезнали. На тяхно място крепостният вал бе почернял от нашата войска. Тя се стичаше през пролуката в стената, а после надолу, по отвъдната и страна, към улиците и пресечките на града. Трите флага, вълчата глава на баща ми, бойната брадва на Ела и кръстът на Озберт се вееха в Юфероик. Можех да чуя триумфиращите възгласи на мъжете и като пришпорих кубилата, се отскубнах от хватката на белка. Върни се, викна той, като ме настигна, но не се опита да ме удържи. Ние бяхме спечелили, Бог ни бе дарил победата и аз исках да съм достатъчно близо, за да подуша кръвопролитието. Не можехме да влезем вътре в града, защото проходът бе заприщен от нашите войски, но аз се врязах дълбоко в тях, изблъсквайки ги столовището на коня. Някои около мен запротестираха, но после, разпознали благородния ми происход, по позлатения пръстен върху шлема, се опитаха да ми сторят път. Белка, изостанал назад, ми викаше да не се отдалечавам прекалено. Хайде, настигни ме, подхвърлих в отговора аз. После той викна отново, но този път гласът му бе неистов. Ужасенна. Обърнах се и видях датчаните да се стичат през полето, откъдето току-що бе минала нашата войска. Бяха цяла орда. Навярно измъкнали се през северната порта на града, за да отрежат отстъплението ни. А че ще пробваме да отстъпим, вече нямаше никакво съмнение, защото, както се оказа, те все пак можеха да строят стени. Бяха преградили с тях улиците на града, а после бяха инсценирали отстъпление, за да ни примамят в клопката, която сега се затваряше. Някои от прииждащите нападатели бяха на коне, но повечето напредваха пешком. Белка изгуби ума и дума, и не го виня, защото езичниците обичаха да убиват християнски свещеници. Той трябва да бе видял достатъчно смърт и не желаеше да става мъченик. Затова обърна коня, пришпори го с всички сили и се понесе в галоп край реката. Датчаните решиха, че няма защо да се морят да гонят един човек, след като имат толкова други в капана. И го пуснаха да върви. Стара истина е, че в една армия малодушните бойци и онези с най-лошите оръжия гледат да останат назад. Смелите са в челните редици, а страхливците в тила, тъй, че успееш ли да нападнеш врага си в гръб, касапницата ти е гарантирана. Вече съм стар човек, и неведнъж ми се е случвало да видя как цели войски биват обземани от паника. Тази паника е по-лоша от ужаса на овце, приклещени от вълци в планински проход, по-неистова от мятането на сьомга, изваждана от водата в рибарска мрежа. Вопълът е способен да разцепи небесата, но за дъчаните през онзи ден той бе сладкият звук на победата, докато за нас беше смърт. Бог знае, че също си глътнах езика и опитах да избягам бях видял Белка да се изгубва във върбите край реката и успях да се обърна в същата посока. Но после един от нашите хора ме сграбчи, вероятно за да ми отнеме коня. Съобразителността ми стигна колкото да извадя късия си меч, да замахна слепешката по него и да препусна напред. Но единственото, което постигнах, бе да се измъкна от обезумялата маса и да изляза право срещу датчаните. Навред около мен се носеха писъци, докато датските мечове и брадви се размахваха и се чаха. Мрачното дело – кървавият пир, песента на стоманата. Как ли не го наричат поетите и в първия миг аз бях пощаден, предполагам, защото единствен бях на кон. Наоколо имаше поне 20 на вражески ездачи и те, вероятно, ме взеха за един от своите. После един от тях ми подвикна на език, който не разбирах. Погледнах го, беше без шлем, с дълга светла коса, сребриста ризница и широка, свирепа усмивка на лицето. Веднага го познах като мъжа, убил брат ми и в цялата си глупост изкрещях по него. Точно зад гърба му имаше знаменосец, размахал орлово крило върху дълъг прът. Взорът ми се замъгли от сълзи и навярно съм бил обхванат от лудостта на битката, защото въпреки страха си се спуснах срещу дългокосие, размахал малкия си меч. Той парира удара ми с лекота, при което жалкото ми острие се изкриви като гръбнак на херинга. Датчанинът вдигна своя меч, за да ме порази, но после гледката явно му се стори толкова забавна, че избухна в смях. Аз се напиках от ужас и взех да го удрям с безполезното си оръжие, а той все се смееше, докато накрая се наведе, измъкна го от ръката ми и го хвърли в страни. После ме дръпна, ритащ и пищящ, от коня, преметна ме по корем върху седлото, пред себе си и препусна в хаоса, за да продължи сечта. Това беше моето запознанство с Рагнар, Рагнар Безстрашния, убийца на брат ми, Ерл Рагнар, чиято глава трябваше да краси портата на замъка Бебанбург. Част първа – езическо детство. Глава първа – датчаните постъпиха умно в онзи ден. Бяха изградили стени вътре в града и след като подмамиха хората ни сред тях, ги обкръжиха и избиха не изтребиха цялата армия на Нортумбрия, защото дори най-свирепите войни се уморяват от клане, а освен това те припечелваха и от търговия с роби. Повечето пленници от Англия ги продаваха на фермерите по дивите северни острови в Ирландия или се изпращаха през морето в датските земи. По-късно научих, че някои стигали до големите пазари на роби във Франкия или дори далеч на юг, по места, където нямало зима, а жителите им с кожа тъмна като оваглено дърво, плащали добри пари за мъжете и още по-добри за младите жени. Но все пак убиха достатъчно от нас. Ела и Осберт загубиха живота си, а също и моят баща. Ела и баща ми имаха късмет, защото паднаха в боя с меч в ръка, но Осберт беше пленен и измъчван същата нощ, докато датчаните пируваха в града, вонящ на кръв. Някои от победителите охраняваха стените, други празнуваха по къщите, но повечето се събраха в замъка на падналия крал на Нортумбрия, където Рагнар отведе и мен. Не знам защо го направи. По-скоро очаквах да бъда убит или в най-добрия случай продаден в робство. Но той ме накара да седна на трапезата заедно с останалите. Сложи пред мен печена гъша кълка, половин самун хляб и кана с пиво и ме плесна закачливо зад врата. Останалите датчани отначало не ми обръщаха внимание. Бяха твърде заети да пируват и да аплодират пианските сбивания. Най-силните овации обаче се разразиха, когато плененият Осберт бе накаран да се дуелира с млад боец, който притежаваше изключителна ловкост с меча. След като потанцува грациозно около краля, той отсече лявата му ръка, а накрая разпори с един замах и корема му. Осберт бе пълен мъж и червата му се изсипаха като змьорки, разпилени от скъсана мрежа. Някои от датчаните се натъркаляха по пода от смях. Кралят дълго време остана жив, а докато викаше и молеше да го довършат, те разпънаха на кръст един свещеник, който се бе сражавал в битката срещу тях. Нашата религия едновременно ги интригуваше и отблъскваше, и те спореха на пияни глави дали е възможно човек да се убие по този начин. После ръцете на свещеника се измъкнаха от гвоздейте, което ги разгневи, и те се опитаха да го приковат повторно, този път за дъщените стени на залата. Накрая се отекчиха и един от тях забив гърдите му копие, което струши ребрата и разкъса сърцето му. След като свещеникът умря, шепа от тях се обърнаха към мен. Понеже ме бяха видели в шлема с позлатения пръстен, решиха, че трябва да съм син на краля облякоха ме в мантия и един се качи върху масата, за да пикае отгоре ми. Точно тогава се разнесе грамовен глас, който им нареди да спрат. Рагна разблъска тълпата, смъкна мантията от мен и ги нахока. Не знам какво им каза, но те подвиха опашки, докато той ме прегърна през раменете, отведе ме до един издигнат подиум въгъла и ми даде знак да се кача на него. Там заварих стар мъж, който се хранеше сам. Беше сляп, с забулени от млечно-бели пелени очи и сбръчкано лице, обрамчено от сива коса, дълга като на Рагнар. Той ме чуда да приближавам и зададе някакъв въпрос. Рагнар му отговори и после се отдалечи. Трябва да си гладен, момче, рече старецът на английски. Не отвърнах нищо, ужасен на отслепия му взор. Къде се изгуби? Попита той. Да не би джуджетата да те завлякоха под земята. Гладен съм, да, промълвих. А, тук си бил, значи. Ето, има месо и хляб, сирене и пиво. Как се казваш? Едва не отвърнах Осберт, преди да се сетя, че съм прекръстен. Утре дрекох. Ама, че грозно име. Моят син ми заръча да се грижа за теб. Ще го сторя, но и ти също трябва да се погрижиш за мен. Ще ми отрежеш ли малко месо? Синът ти? Попитах. Да, Карл Рагнар, отвърна старецът. Понякога му вика тръгнар безстрашния. Кого убиваха там? Краля и един свещеник. Кой крал? Осбърт. Добре ли умря? Не. Значи не е трябвало да бъде крал. А ти крал ли си? Той се засмя. Аз съм равн. Някога бях воен и владетел, но сега съм сляп и не ставам за нищо. Би трябвало да ми струшат черепа, стояга и да ме пратят да си почивам в отвъдното. Не отвърнах нищо, защото не знаех какво да кажа. Но все пак се мъча да бъда полезен, продължи равн, търсейки опипом хляба. Говоря твоя език, както и тези на бритите, вендите, фризийците и франките. Езикът сега е моят занаят, момче, защото съм станал скалт. Скалт, стихоплетец, иначе казано. Поет, такач на мечти, човек, който прави слава от нищото и те заслепява с нея. Работата ми е да разкаже историята на днешния ден така, че никой да не забрави великите ни подвизи. Но как ще разкажеш какво се е случило, що не можеш да виждаш? Попитах. Равн отново се засмя. Чувал ли си за один? Ако си, трябва да знаеш, че той е пожертвал едното си око, за да придобие дара на поезията. Значи, може би, аз съм два пъти по-добър скаут от него. А? Аз самият съм потомък на Лоден, рекох. Така ли? Той изглеждаше впечатлен, или може би просто искаше да бъде учтив. И кой си ти тогава, утрет, потомък на Велики Один. Аз съм лордът на Бебанбург, казах, което ми напомни, че вече нямам баща. Цялото ми самочувствие рухна и за мой срам се разплаках. Рав не ми обърна внимание, заслушан в пиянските викове, песните и писъците на момичетата, пленени в нашия лагер, които сега предоставяха на войните заслужената награда за победата им. Гледайки техните изтъпления, дори забравих заплача си, защото, честно казано, никога по-рано не бях виждал подобни неща. Макар че, слава Богу, щях достатъчно да ги върша и сам в бъдеще. Бебанбург, повтори Рам. Бил съм там още преди ти да се родиш. Има 20 години от тогава. В замъка, не в самия замък, призна той. Беше твърде добре укрепен. Но на един остров на север където се молят монасите. Убих шестима души тогава. Не монаси, а истински мъже. Войни. Той се усмихна на спомена. Кажи ми сега, лорд Утрет от Бебанбург, какво става наоколо. И така аз се превърнах в неговите очи и взех да му описвам как присъстващите пеят и танцуват, как раздират дрехите на жените и какво вършат после с тях. Но той не се интересуваше от това. Кажи ми рече, какво правят Ивар и Оба? Кои са те? Трябва да заемат почетните места. Оба е по-нисък и прилича на бъчва с брада. Ивар пък е толкова клещъв, че му викат Ивар безкосния. Ако му събереш краката, можеш да го запънеш в някой лък и да го изстреляш като стрела. По-късно научих, че Ивар и Оба са двамата по-големи брати от общо трима и че заедно предвождат датската армия. Оба спеше, опрял чернокоса глава върху лактите си които на свой ред почиваха върху остатъка от вечерята му. Ивар безкосния обаче бе буден. Имаше изпито подобно на череп лице, вързана на тила жълтеникава коса и злобно изражение в хлътналите очи. Ръцете му бяха отрупани с златни гривни, които датчаните обичат да носят като доказателство за бойните си подвизи, а на врата му висеше златна верига. С него разговаряха двама мъже. Единият беше прав и сякаш нашепваше нещо в ухото му, а другият седеше с огрижен вид между него и брат му. Описах всичко това наравн, който поиска да знае как изглежда огриженият мъж, седящ между Ивар и оба. Няма гривни по ръцете, казах, но носи златен обръч на врата. Скафява коса, дълга брада, доста стар. На младите като теб всички им изглеждат стари, отбеляза той. Това трябва да е крал Егберт. Крал Егберт, очудих се. Никога не бях чувал за него преди беше лорд Егберт, обясни Равн. Но през зимата сключи мир с нас и за награда го направихме крал на Нортумбрия. Той е крал, но ние сме господари на земята. Равн се подсмихна и въпреки крехката си възраст прозрях коварството. Тук, на юг, лорд Егберт бе онова, което баща ми представляваше на север. Сериозна сила. Но ето, че датчаните го бяха подкупили да мине на тяхна страна, изключвайки го от битката. Макар и крал на думи, той всъщност бе техен храненик. Ако не искаш да умреш, рече ми равн. Най-добре иди и за и почита си на Едберт. Да умра, изпълтечих. По някакъв начин бях предположил, че след като съм оцелял в битката, значи със сигурност ще живея. Бях още дете и винаги друг се бе грижил за мен, но сега неговите думите ме изправиха пред суровата реалност. Мина ми пресун, че съм сбъркал, разкривайки происхода си. По-добре жив роб, отколкото мъртъв лорд. Е, може би няма, каза Рам. Рагнар те харесва, а той обикновено получава каквото иска. Разбирам, че си го нападнал. Нападна го, да. Трябва да е било забавно. Момче, което напада Ерл Рагнар. Такова момче е срамота да се погубва, смята той, от друга страна. Обаче синът ми винаги е бил ужасно сантиментален. Аз просто бих ти резнал главата, но ето, че сега си тук, жив, и за това мисля, че ще сториш добре, ако отидеш и се поклониш на Егберт. Връщайки се към далечното минало, преценявам, че с поведението си вероятно съм променил хода на онази вечер. Имаше пир, на който присъстваха Ивар и оба, Егберт се мъчеше да изглежда като крал, равно се държеше мило с мен, а аз бях далеч по-объркан и оплашен, Отколкото си личи от разказа ми, но инак спомените ми за случилото се са много ясни. Гледай се, очи, ми бе заръчал баща ми. Слепият старец ме бе накарал да гледам, а аз се учих бързо. Научих, що е коварство. Особено когато Рагнар, повикан от равн, ме улови за яката и ме отведе до трапезата, където, след навъсен жест на разрешение от страна на Ивар, ме оставиха да се приближа, Велики Кралю изграчих коленичейки, както ме бе подучил Равн, тъй че очуденият Егберт трябваше да се приведе напред, за да ме вижда. Аз съм утрет от Бебанбург и моля за височайшето ти покровителство. Това предизвика тишина, нарушавана единствено от мърморането на преводача, който говореше на Ивар. После оба се пробуди и се озърна сепнато за няколко секунди. Сякаш не знаеше къде се намира. В един миг ме забеляза и се вторачи в мен кожата ми настръхна, защото никога не бях виждал по-страховито лице. Тъмните му очи бяха така изпълнени със злост, че ми се прииска земята да ме погълне, за да се скрия. Не каза нищо, само мълчаливо докосна амулета с форма на чук, висящ на врата му. Оба имаше изпитото лице на брат си, но косата му, за разлика от тази на Ивар, не бе светла и прилепнала към черепа, а черна и бухнала, преминаваща в гъста, осеяна с останки от храна брада. После той се прозя и ми се стори, че надзъртам в паста на звяр. Ивар каза нещо на преводача си, който на свой ред го предаде на Егберт. Той си придаде суров вид. Баща ти избра да се бие срещу нас, рече. И сега е мъртъв, отвърнах с просълзени очи. Исках да кажа и още нещо, но думите не излизаха. Вместо това подсмръкнах като пеленаче и усетих презрението на уба да ме облива като гореща вълна. Избърсах гневно нос. Ще решим съдбата ти, произнесе високомерно Егберт и ме отпрати с жест. Върнах се при Равн, който настоя да му разкаже какво се е случило и се усмихна при описанието на зловещото мълчание на уба. Той наистина е страховит мъж. Съгласи се. Знам със сигурност, че е убил 16 души само в едно сражение. А инак жертвите му са безчет, но воюва само когато поличбите са добри. Инак отказва да се бие. Поличбите, оба е много суеверен, но също и безкрайно опасен. Ако искаш моя съвет, млади утрет, никога, никога не се бие срещу оба. Дори Рагнар би се побоял да го направи, а синът ми не се плаши лесно. Ами Ивар? Попитах. Синът ти били се изправил срещу Ивар? Безкосния. Равно обмисли въпроса. И той не пада по-долу от брат си по жестокост, но поне има здрав разум. Ако Рагнар изобщо служи на някого, то това е Ивар, а и са приятели, тъй че няма защо да си бият. Оба е различен. Само боговете му казват какво да прави, а трябва да се пазиш от хора, които приемат своите заповеди от боговете. Сега ми отрежи малко препечена кожичка, момче. Много обичам свинска кожичка. Не помня колко дълго остана в Юферуик. Помня обаче, че ме караха да работя. Съблякоха хубавите ми дрехи и ги дадоха на някакво датско момче, а на тяхно място получих въшливи вълнени дрипи, които препасвах с парче връв. Няколко дни приготвях храната на Рам. После дойдоха още датски кораби, пълни най-вече с жени и деца, семействата на победоносната армия. Тогава разбрах, че нашествениците нямат намерение да си тръгват скоро от Нортумбрия. Сред тях беше и Гудрун, съпругата на равн, Едра и сгръмък глас, способен да повали бик, тя ме пропъди от кухненското огнище, за което сега се грижеше заедно с жената на Рагнар. Тя се казваше Зигрит и имаше коса, стигаща до кръста, с цвят на огряно от слънцето злато. С Рагнар имаха двама синове и една дъщеря. Зигрид бе родила общо осем деца, но само тези три бяха оцелели. Рорик, вторият му син, без една година по-малък от мен, и още в деня, в който се срещнахме, ми налетя на бой сред същинска вихрушка от юмруци и ритници. Аз обаче го повалих по гръб и тък му го душах, когато Рагнар вдигна и двама ни за яките, блъсна главите ни една в друга и ни каза да бъдем приятели. По-големият му син, носещ неговото име, бе на 18 вече мъж и не пристигна с останалите, защото беше в Ирландия където се учеше да се сражава и убива, за да стане един ден Ерл като баща си. След време се запознах с Рагнар Младия и той много приличаше на своя родител, винаги весел, шумен и буен, подхващащ сърцато онова, което трябваше да се върши и приятелски настроен към всеки, който му засвидетелстваше уважение. Както и останалите деца, аз постоянно върших нещо. Трябваше да се мъкнат дърва за огъня, да се носи вода, да се стържат и почистват корпусите на корабите. Работата не ми тежеше, макар че постоянно влизах в раз датските хлапети и ходех с насинени очи, ожулени кокълчета, навехнати китки и разклатени зъби. Най-големият ми враг беше едно момче на име Свен, две години по-голямо от мен и едро за възрастта си, с кръгло апатично лице, отпусната челюст и зъл нрав беше син на един от корабоначалниците на Рагнар, наречен Кертан. Рагнар притежаваше три кораба. Той командваше единия, Кертан втория, а третият бе под командването на висок, обветрен мъж на име Егил. Естествено, Кертан и Егил бяха също и войни, предвождащи екипажите в битка, тъй, че се считаха за важни хора и ръцете им бяха отрупани с гривни. Въпросният свен, синът на Кертан, Разви моментална неприязан към мен и ме наричаше гнида, английски буклук и кози фъшкия. Поради възрастта и размерите си ме пердашеше с лекота, но аз постепенно завързвах и някои приятелства. За мой късмет свен мразеше и Рорик, а двамата заедно успявахме да му се опълчим. Затова той скоро започна да ме избягва, освен ако не беше сигурен, че съм сам. Като изключим неговия турмоз, не можех да се оплача от онова лято. Рядко се наяждах до насита и винаги бях мръсен, но пък Рагнар ме размиваше и не ми оставаше време да тъгувам. Датската армия все още потушаваше отделни огнища на съпротива в Нортумбрия. Тъй, че Рагнар често трябваше да отсъства. До мен почти не стигаха новини и нямах представа какво се случва в Бебамбург. Ала по всичко личеше, че датчаните затвърждават присъствието си. Всеки няколко дни Филфероик пристигаше нов английски тан, за да коленичи пред Егберт, който сега живееше в двореца на краля на Нортумбрия. Впрочем, победителите бяха изнесли от този дворец всичко полезно. Пролуката в градската стена бе поправена за един ден. Същия ден, в който двайсетина от нас изкопаха голям ров на сред полето, на мястото, където армията ни бе побягнала в паника. Напълнихме го с разлагащите се трупове на нашите бойци. Аз познавах някой от тях. Предполагам, че сред телата е било и това на баща ми, но не го видях. Не можех да кажа и че ми липсва особено. Той бе мрачен човек, постоянно изпълнен с лоши предчувствия и мразещ децата. Най-неприятната работа, която ми дадоха, бе да боядисвам щитове. Първо трябваше да сварим туткал от кравешки кожи, гъсто лепило, което после смесихме с прах от медна руда, стрита в каменни хавани. Получи се лепкава синя паста, с която мажехме новоизработените щитове. После ръцете ми останаха сини с дни наред, но затова пък щитовете украсиха бордовете на един кораб и изглеждаха великолепно. Всеки датски съд имаше рейки от двете страни, на които щитовете можеха да се окачват, застъпвайки се един друг, като в боен ред. Специално тези бяха за кораба на Уба, същият чието дъно бях остъргал преди. Той явно се готвеше да пътува на някъде и искаше да го направи особено красив на носа му, извит като лебедова шия от ватер линията нагоре и после издаден напред, имаше дървена фигура на дракон. Страховитата глава можеше да се вади от поставката си и да се прибира в трюма. «Махаме главите», – поясни ми Рагнар, – «за да не плашим духовете». «Духовете?» – попитах аз, вече по научил датски език. «Всяка земя си има духове», – въздъхна той, примирявайки се с невежеството ми. Собствени малки богове. Затова, когато приближаваме своите земи, махаме главите, за да не ги прогоним. Колко пъти се би днес? Нито веднъж. Започва да се боят от теб. Какво си укачил на врата си? Показах му го. Беше малък, грубо изработен железен чук с размерите на палец. При вида му той се изсмя и ме плесна потила. Май ще направим от теб датчанин. Рече с явно задоволство. Чукът бе знакът на Тор, датския бог тачен почти наравно с Один, както те наричаха Оден. Понякога дори се чудех дали Тор не е по-важен, но явно никой не знаеше, а и не го беше грижа. Сред датчаните нямаше свещеници, което ми се нравеше, защото свещениците постоянно ти забраняваха разни неща, опитваха се да те учат да четеш или те караха да се молиш. Животът без тях бе далеч по-приятен. Датчаните се отнасяха много небрежно към своите божества, и все пак почти всеки от тях носеше подобен амулет. Аз бях откъснал своя от шията на едно момче, което тръгна да се бие с мен и го пазя до ден днешен. Кармата на кораба на уба, също така извита и висока колкото носа, бе украсена с резбована глава на орел, а на върха на мачтата имаше ветропоказател във формата на дракон. По-късно научих, че щитовете се окачват по бордовете за украса само близо до брега, а в открито море се прибират. Точно под тях се намираха отверстията за греблата, по 15 от всяка страна, облицовани с кожа. Когато се плаваше на платна, те се затъкваха с дървени запушалки, за да не влиза през тях вода при накланянето на съда. Преди почистването на корпуса, целият кораб бе потопен в реката, за да се издавят плъховете и бълхите. После ние, момчетата, изтъргахме всеки сантиметър дърво, и запушихме всяка пролука с напоена във восък вълна. Най-сетне корабът бе готов и в същия този ден в Юферуик пристигна Чичуми Елфрик. Разбрах, че предстои нещо особено, когато Рагнар ми донесе шлем, моят собствен, с позлатения обрач върху него, както и туника, поръбена с червени шевици и чифт обувки. Беше странно да ходя отново с обувки на краката. Оправи си косата, момче, рече, но после се сети за шлема и го нахлупи на рошевата ми глава. Добре, няма нужда да я оправеш. Ухили се широко. Къде отиваме? Попитах. Да слушаме куп празни браштолевеници. Да си губим времето. Приличаш на франкска курва в тази роба. Толкова зле ли изглеждам? Толкова добре? момко. Във Франкия имат страхотни курви. Хубави, пухкави и ефтини. Хайде да вървим. И той ме поведе от речния бряг към вътрешността на града. Там бе оживено, магазините бяха пълни, а по улиците трополяха мулета, натоварени с тока. Срещнах места до дребни кафеникави овце, водени на заколение, и те бяха единствените, които не се отдръпнаха, за да сторят път на Рагнар. Неговото име всяваше всеобщ респект, но не мрачен, защото можех да видя усмивките на онези, които го поздравяваха. Макар и господар, той бе изключително популярен. Шегаджия и боец, разкъсващ страха така, сякаш бе паяжина. Стигнахме до двореца, който представляваше единствената голяма къща, построена от части от камък от римляните, а по-късно достроявана с дърво и тръстикови покриви. Чичо ми ни очакваше в римската част, в просторна стая с каменни колони и варосани стени. С него беше отец Белка и още дозина войни, които познавах до един, защото те бяха останали да бранят Бебамбург, когато с баща ми потеглихме на война. Кривогледите очи на Белка се разшириха, щом ме зърна. Трябва да съм изглеждал много различен от преди. По-висок, заякнал, дългокос и обгорял от слънцето. При вида на амулета на врата ми той посочи собственото си разпятие и поклати глава с крайно неодобрение. Елфрики и хората му също се намръщиха, сякаш ги бях подвел. Но никой не заговори, вероятно поради присъствието на стражите на Ивар. Всички те бяха грамадни, облечени в ризници и шлемове, и въоръжени с бойни брадви с дълги дръжки. Бяха се наредили в дъното на стаята, където върху издигнат дървен подиум стоеше прост стол, настоящия трон на Нортумбрия. Крал Егберт се появи, придружен от Ивар безкосния и още десетина мъже, в това число и равн, който, както бях узнал междувременно, бе съветник на Ивар и брат му. Доравни имаше още един старец, високи белокос, с дълга брада. Носеше дълги одежди, бродирани с кръстове и крилати ангели. По-късно открих, че това е Улфхер, архиепископът на Юферуик. Подобно на Егберт, той също се бе врекал във вярност на датчаните. Кралят седна с неловък вид и дискусията започна. Аз не бях единственият предмет на обсъждане. Говореше се за това, кои нортумбрийски лордове заслужават доверие и кои следва да бъдат нападнати, кои земи трябва да се дадат на Ивар и Уба. Какъв данък да плащат нортумбрийците? Колко коня да се доведат в Юфероик? Колко храна да се осигури на армията, кои старейшини да предоставят заложници? А аз седях отекчен докато не споменаха и моето име. Наострих уши и чух как Чичо ми предлага да платят откуп за мен. Или поне това бе същината макар нищо да не е толкова просто, когато 20-ти на мъже решат да се препират. Дълго време се пазариха за цената, като датчаните искаха безбожната сума от 300 сребърни монети, докато Елфрик едва склоняваше на 50. Аз не казвах нищо, само седях въгъла върху напуканите римски плочи и ги слушах. 300-та се превърнаха в 275, 50-те се покачиха на 60 и тъй нататък, като цифрите се сближаваха но без всякакъв изглед да се срещнат. Тогава Равн, който до момента бе пазил мълчание, заговори. Ерл Утрет, каза той на датски и това бе първият път, когато чух да ме наричат Ерл, което беше датска титла, се врече във вярност на крал Егберт. В това отношение той е по-напред от теб, Елфрик. Думите бяха преведени и аз видях как Елфрик почервеня от гняв, когато се обърнаха към него без титла. Но той и нямаше такава, освен онази, която сам си бе присвоил. Чух я, когато Белка преведе отговора му. Лорд Елфрик, рече младият свещеник, не счита, че клетвата на едно от дете има някакво значение. Нима бях дал клетва. Не помнах да съм се заклевал, макар да бях поискал за крилата на Егберт и да бях достатъчно млад, за да не правя особена разлика между двете. Както и да е, това нямаше значение. Важното бе, че Чичу ми узурпирал Бебанбург Наричаше себе си лорд. Изгледах го потресено, а той ми отвърна с израз на неподправено презрение. По наше мнение, каза Равн, отправил слепите си очи към тавана, където част от покрива липсваше, тъй че между градите ръсеше лек дъждец, интересите ни ще са по-добре защитени, ако имаме в Бебамбург свой собствен, заслужил доверието ни Ерл. Отколкото да държим човек, в чиято лоялност не сме убедени. Елфрик усети на къде вее вятърът и направи единственото, което можеше да се очаква. Отиде до подиума, коленичи и целуна протегната десница на краля, като за награда получи благословия от архиепископа. Предлагам сумата от 100 сребърни монети, каза вече за свидетелствал верността си. 200 отвърна равн. И гарнизон от 30 датски войници в Бебанбург. След като съм вече на ваша страна, намръщи се Елфрик не е нужно да държите войска там. Значи Бебанбург все пак не бе паднал, а и се съмнявах, че може да падне. В цяла Нортумбрия, а вероятно и в цяла Англия, нямаше по-силна крепост. Егберт до момента не бе вземал думата, но от друга страна същото въжеше и за Ивара. Бе очевидно, че високият датчанин с призрачно лице е отекчен от безкрайните празнодумия. Той кимна рязко с глава, и Рагнар ме остави, за да отида да говори насаме с господаря си. Останалите чакахме неловко. Ивар и Рагнар бяха приятели. Едно очудващо приятелство, защото помежду им нямаше нищо общо. Ивар бе целият свирепа тишина и мрачна заплаха, докато Рагнар бе шумен и открит. И все пак, ето че синът му служеше на Ивар, и макар да бе едва на 18, вече му беше поварена командата на част от датските сили – охраняващи владенията на Ивар в Ирландия. Не беше нещо необичайно най-големите синове да служат на друг лорд. Рагнар също имаше в екипажите на корабите си двама благороднически синове, които можеха да очакват един ден да наследят богатство и власт, ако се биеха добре. Докато Рагнар и Ивар се съвещаваха, Елфрик ме гледаше вторачено, пристъпвайки от крак на крак, Белка се молеше, а крал Егберт – поради липса на друго занимание, просто се мъчеше да изглежда царствено. Накрая Ивар заговори. Момчето не е за продан. Бяха думите му. Откуп поправи го тактично ран. Елфрик изглеждаше побеснял. Дойдох чак до тук. Започна, но Ивар го прекъсна. Не е и за откупване. Израмжа. После се обърна и излезе от залата. Егберт се озърна смутено, понечи да стане от трона си, после седна отново, докато Рагнар дойде и застана до мен. Вече си мой, рече. Току-що те купих. Купил си ме. За теглото на меча си в сребро. И защо? Може да искам да те принеса в жертва на Один. Подхвърли той, после разроши косата ми. Ние те харесваме, момче. Достатъчно, за да те държим при нас. И освен това, Чичо ти не предложи достатъчно пари. Виж, за 500 монети веднага бих те продал, добави през смях. Белка прекоси стаята и се наведе към мен. Добре ли си? Попита. Да, добре съм. Това нещо, което носиш. Посегна, той към чука на тор, сякаш искаше да го откъсне от врата ми. Само докосни момчето, свещенико, рече рязко Рагнар. И ще ти изправя кривогледите очи. А после ще те разпоря от чатала чак до костеливата шия. Белка е естествено, не разбра думите, изречени на датски. Но нямаше как да сбърка тона им и ръката му спря на сантиметър от амулета. Изглеждаше притеснен и понижи глас така, че само аз да мога да го чуя. «Чичо, ти ще те убие», прошепна. «Какво?» «Иска титлата. За това дойде да те откупи. За да може да те убие. Но как?» Запротестирах аз. Шеше те, вдигна пръст белк. Изгледа любопитно сините ми ръце, но не попита от какво са боядисани. Аз знам, че ти си лордът, рече вместо това, и че един ден ще се срещнем отново. После ми се усмихна, погледна боязливо Рагнар и се дръпна назад. Елфрик си тръгна. Разбрах, че са му обещали безпрепятствен път до Юферуик и обратно и са спазили своето обещание. Но след срещата той се оттегли в Бебанбург и остана там. На думи бе лоялен на Егберт, което означаваше, че приема върховенството на датчаните – ала те все още му нямаха доверие. Именно това, обясни ми Рагнар, била причината да ме запази жив. Аз харесвам Бебанбург, ми каза. Искам го, той е мой, възразих упорито. А ти пък си мой, което означава, че и Бебанбург ми принадлежи. Мой си, утрет, защото току-що те купих и мога да правя с теб каквото си поискам. Да те сготвя, например, само дето по теб няма достатъчно месо, за да се нахрани и невестулка. А сега сваляй тая курвенска туника. Дай ми шлема и обувките и се връщай на работа. И така аз пак станах роб и пак бях щастлив. Понякога, когато разказвам тази история, хората ме питат защо не съм избягал от езичниците на юг, там, където датчаните още не бяха наложили властта си, но това дори не ми минаваше през ум. Бях доволен, бях жив, бях срагнар и това ми стигаше. Преди падането на снега дойдоха още датчани – общо 36 кораба, всеки натоварен с войници. Изтеглиха ги на брега за през зимата, а екипажите им, нарамили щитове и оръжия, се отправиха навътре в сушата към местата, където щяха да прекарат идните месеци. Нашествениците хвърляха мрежата си над източна Нортумбрия, все още рехава, включваща само разпръснати гарнизони. Те нямаше как да останат, ако ние не им позволяхме но старейшините и тановете, оцелели след Юфероик, бяха превили гръб, така че вече бяхме датско кралство, независимо от питомния Егберт на неговия жалък трон. Единствено на запад, в поддивите части на Нортумбрия, владичеството им още не бе утвърдено, но там нямаше и позначими сили, които да им се противопоставят. Рагнар взе земите западно от Юферуик, високо в хълмовете. Съпругата и семейството му се присъединиха към него а екипажите на корабите му се заселиха в околните долини. Първата ни задача бе да разширим неговия дом. Той бе принадлежал на английски тан, загинал в битката за града, но не беше особено представителен, просто дървена сграда с покрив от ръжена слама и орлова папрат, върху който тревата растеше толкова гъсто, че отдалеч приличаше на продълговата могилка. Построихме нова част, не за нас, а за няколкото крави, овце и кози, предназначени да преживеят зимата и да дадат потомство през идната година. Останалият добитък бе изклан. Рагнар и мъжете повалиха повечето животни, но когато работата бе почти на привършване, той подаде секирата на малкия си син, Рорик, направи го бързо и чисто. Нареди му той и Рорик се опита, но ударът му не бе достатъчно силен, нито пък точен и животното замоча неистово, пръскайки кръв. Бяха нужни шестима души, за да го удържат, докато Рагнар го доубие. Да Дръпнаха трупа в страни, за да го ударят, и Рагнар протегна секирата към мен. Да видим дали ти ще се справиш по-добре. Доведоха кравата пред мен. Един мъж повдигна опашката и тя покорно склони глава. Замахнах високо, помнейки точно мястото, където Рагнар удреше всеки път. Тежкото острие попадна точно зад черепа й, разсече гръбнака и тя се строполи на земята. Ще стане датски боец от теб, рече Рагнар доволен. След тази касапница работата намаля. Англичаните, които още живееха в долината, носеха на Рагнар своя дан от месо и зърно, досущ както бяха правили и при предишния си господар. По лицата им бе невъзможно да се разчете какво мислят за него и с подвижниците му, но не създаваха проблеми, а той на свой ред не се бъркаше в начина им на живот на местния свещеник бе позволено да остане и провежда служби в църквата, която представляваше дървена барака с кръст отгоре. Рагнар играеше ролята и насъдя в споровете, но винаги гледаше да има за съветник англичанин, добре запознат с местните обичай. Не можеш да живееш някъде, ми каза. Ако хората не те искат наоколо, те могат да изколят добитъка ни, да отровят кладенците и дори няма да разберем кой го е сторил. Трябва или да ги избиеш до крак, или да се научиш да се спогаждаш с тях. С всеки изминал ден небето избледняваше, а студеният вятър брулеше и съхналите листа. Основната ни работа сега бе да храним останалия добитък и да трупаме колкото се може повече дърва. Ходахме в гората на големи групи и аз станах същински майстор с брадвата, учейки се да повалям дърветата с минимален брой удари. Дебелите дънери се влачеха с волски впрягове. Като най-добрите се заделяха за строеж, а другите се режеха и цепеха за горене. Оставаше време и за игри, и ние, децата си направихме собствен замък, сред пущинака, къщичка от цели трупи, с покрив от Орлова папрат и череп от Язовец, закован над входа, имитиращ глиганския череп, увенчал дома на Рагнар. Вътре Рорик и аз се сражавахме за това, кой да е крал, докато Тира, Неговата 8 годишна сестра неизменно беше кралицата. Тя постоянно предеше вълна, защото, ако не направеше достатъчно кълбета до края на зимата, щяха да я накажат и ни гледаше как водим своите битки с дървени мечове. Повечето други момчета бяха синове на слуги или роби и когато се разделяхме на враждуващи армии, настояваха аз да съм английски лорд, а Рорик – предводител на датчаните. На мен вечно се падаха най-дребните и слаби бойци, тъй, че почти винаги губех. Тира, наследила бледо златистата коса на майка си, само ни наблюдаваше и предеше, уловила хурката с лявата ръка и въртяща до безпир вретеното с дясната. Всяка жена трябваше да преде и тъче. Рагнар бе изчислил, че за направата на едно платно е необходимо пет жени или дозина момичета да се трудят цяла зима, а корабите постоянно се нуждаеха от нови платна, тъй, че работата им никога не свършваше. Освен това, те трябваше да готвят, да варят орехови черупки, с които се боядисваше преждата, да бърат гъби, да дъбят кожите на закланите говеда, да събират мъх, който използвахме за да бършем задниците си, да правят свещи от пчелен восък. Да приготвят ечемичен малц и да умилостивяват боговете. Имаше много богове и богини. Някои от по-дребните закриляха дома и жените им устройваха собствени ритуали, докато други, като Один и Тор, бяха силни и вездесъщи, но рядко биваха почитани по начина, по който християните се кланят на своя Бог. Човек можеше да отправи молитва към Тор, Локи, Один или някое друго от могъщите същества, обитаващи небесните селения на име Асгард, но датчаните не се събираха в църква, както ние в Бебамбург правехме всяка неделя и на деня на всеки светец. Сред тях нямаше свещеници, нито реликви или свети книги, и трябва да призная, че нито едно от тези неща не ми липсваше, нямаше да ми липсва и свен. Но за зла участ, баща му Кертан се засели в съседната долина и не след дълго свен откри нашия горски замък. Спадането на първите зимни студове, опадалата шума се покри с креш, плодчетата на глога и зелениката заблестяха поклонките, а нашите игри ставаха все по-ожесточени. Вече не се деляхме на две банди, защото трябваше да отблъскваме момчетата на Свен, които постоянно ни дебнеха и преследваха. Отначало пораженията не бяха големи. Все пак всичко бе само игра, но такава, която Свен постоянно печелеше. Той открадна черепа ни от язовец и ние го заменихме с лисича глава. Тира изкрещя към спотеяните сред дърветата нападатели, че е намазала лисичата глава с отрова, за да не я пипат. Ние намерихме това за много хитро от нейна страна, но на следващата сутрин заварихме ушкимския си замък, изгорен до да основи. Опожаряване, процеди през забирорик. Опожаряване, това се случва при нас, обясни той. Отиваш до дома на врага си и го запалваш така, че да не остане нищо от него. Но има една особеност. Трябва да избиеш и всичките му обитатели. Ако някой от тях оживеят, ще си отмъстят, ще те нападнат през нощта, ще запалят твоя дом и ще заколят всеки, който се опита да избяга от пламъците. Но Свен естествено живееше не в свой дом, а в този на баща си и ние дни наред крояхме планове как ще го опожарим и ще избием цялото му семейство. Но, разбира се, това бяха само наперени момчешки фантазии. В крайна сметка си построихме нов замък, по-навътре в гората. Той не беше толкова голям и хубав като предишния и всъщност представляваше просто груб заслон от клони и папрат, но все пак заковахме под стрехата му череп от белка и се уверявахме един друг, че все още имаме своето кралство. Но нищо освен пълна победа не бе достатъчно, за да удовлетвори Свен. Около седмица по-късно, след като приключихме с задълженията си, Рорик, Тира и аз се отправихме сами към новия замък. Ти разседна да преде, докато Рорик и аз започнахме да спорим къде се правят най-добрите мечове. Той твърдеше, че в Дания, докато аз отстоявах първенството на Англия. И двамата бяхме твърде млади и глупави, за да знаем, че най-добрите остриета всъщност идват от Франкия. След като се уморихме да се препираме, взехме двата заострени пръта, които ни служеха за копия, и решихме да потърсим глигана грухтящ понякога вечер край убежището ни. Нямаше да се осмелим да го нападнем, защото тези животни бяха твърде големи, но се преструвахме на велики ловци. И точно когато се готвехме да излезем, ни връхлетя Свен. Водеше със себе си само още две момчета, но за това пък вместо дървена пръчка размахваше истински стоманен меч, дълъг колкото ръката ми и крещеше като полудял. Рорик и аз, виждайки яроста в очите му, си плюхме на петите. Той ни подгони, мачка и кисъчки и храсти до сущ като глигана, който се канехме да преследваме. Единствено благодарение на бързината се изплъзнахме от него и страховитото острие. Обаче минута по-късно чухме тира да пищи. Промъкнахме се обратно. Озъртайки се боязливо за меча, който Свен навярно бе задигнал от дома на своя баща. Но когато стигнахме до жалкия си заслон, открихме, че тира е изчезнала. Хурката й се търкаляше по пода, а по цялата вълна на каделя бяха полепнали съчки и сухи листа. Макар и силен, Свен бе изключително тромав, тъй че лесно го проследихме по широката диря, оставена в гората. Не след дълго чухме гласове и поехме по диря им. Прекосихме един обрасъл с букове хълм и се спуснахме надолу към долината на своя враг. Свен не се бе досетил да остави след себе си съгледвач, който би ни забелязал, а вместо това, опиянен от триумфа, отиде до малко сечище, което явно беше неговото тайно скривалище. В средата му имаше каменно огнище и помня, че ми мина през ум, защо и на нас не ни бе хрумнало да си построим такова. Там завърза тира за едно дърво и съдра туниката от раменете й. На грата нямаше какво да се види, защото бе още малка, едва 8 годишна, Тоест, оставаха и поне 4 или 5 години – докато стане за женене, но беше хубава и това бе причината той да я съблече. Забелязах, че двамата му другари не са особено доволни. Тя в крайна сметка бе дъщеря на Арл Рагнар и онова, което бе започнало като игра, вече ставаше опасно. Но Свен бе длъжен да се изфука, да докаже безстрашието си. Нямаше представа, че Рорик и аз сме се притеили в шубраците, ала и това надали би го спряло. Той остави меча край огнището, доближи се до тира и смъкна панталоните си. Докосни го и заповяда. Един от другарите му подхвърли нещо, но не успях да чуя какво. Не, бой се, успокои го уверено Свен. Тя няма да каже на никого, а и ние няма да я нараним. Той се обърна отново към тира. Ако го докоснеш, няма да те нараня. В този миг се втурнах напред. Това не бе проява на смелост. Приятелите на Свен бяха изгубили охота за играта, а той самият бе спънат от панталоните си, спуснати до глезените. Мечът му се търкаляше на земята и аз го грабнах тичешком. Той се обърна, като по някакъв начин успя да се задържи на крака. «Дай, аз ще ти го докосна!» Изкрещях и замахнах с дългото острие към чатала му. Но то бе тежко, а и аз не бях използвал мъжки меч преди, затова вместо да попадна там, където се целех, го улучих по оголеното бедро, разрязвайки кожата. Озлобен. Замахнах отново и го ударих през кръста, където дрехите му поеха основната сила на удара. Той се строполи пищейки и двамата му приятели ме дръпнаха назад, докато Рорик отиде да отвърже сестра си. Това бе всичко, което се случи. Свен кървеше, но все пак успя да си вдигне гащите и да се оттегли, подкрепен от спътниците си. Ние също се прибрахме от дома, където равн, чух хлипанията на Тира и нашите развълнувани гласове, ни нареди да млъкнем. Утред, рече сурово старецът, отиди да чакаш при свинарника. Рорик, ти ми разкажи какво е станало. Чаках навън, докато Рорик не излезе и аз бях повикан на свой ред да пресъздам събитията от следобеда. Тира вече се намираше в прегръдките на майка си, която, също както и баба й, бе бясна. Историята ти съвпада с тази на Рорик. Каза Равн, когато приключих. Защото е истина. Така изглежда. Той я е изнасилил. Кресна Зигрид. Не, не, отвърна твърдо Равн. Благодарение на утрет. Същата история чуи Рагнар, щом се върна от лов, и понеже тя ме изкарваше герой, аз не оспорих основната наистина в нея. А тя беше, че Свен никога не би изнасилил Тира, защото не би посмял. Глупостта му макар и почти безгранична. Все пак имаше своите граници и това да обезчести дъщерята на Арл Рагнар, господаря на баща си, лежеше отвъд тях. И все пак той си бе създал могъщ враг и на следващия ден Рагнар поведе шестима мъже към къщата на Кертан в съседната долина. На нас с Рорик също ни бяха дадени коне и ни бе наредено да ги придружим. Трябва да призная, че се оплаших, защото в крайна сметка аз бях отговорен за всичко, Идеята за игрите в гората бе моя, но Рагнар не го виждаше по този начин. Не ти ме обиди, а Свен рече с мрачен глас, лишен от обичайната му веселост. Постъпил си добре, утрет. Държал си се като истински датчанин. Това бе най-голямата похвала, с която можеше да ме удостои и долавях, че е разочарован, задето не собственият му син, а аз съм нападнал Свен. Но аз бях по-голям и много по-силен от Рорик – и че бе нормално да стане така. Докато яздехме през студената гора, с любопитство забелязах, че двама от хората на Рагнар носят дълги пръчки от леска. Бяха твърде крехки, за да послужат като оръжие, и се зачудих какво е предназначението им, но се чувствах притеснен и не ми беше до въпроси. Къщата на Кертан се намираше в една гънка между два хълма, където преминаваше поток и имаше пасища за неговите крави, овце и кози. Сега повечето бяха изклани, но малкото оставащи животни пощипваха последната за трева. Денят беше слънчев, макар и студен. Кучетата се разлаяха с приближаването ни, но Кертан и четирима от хората му ги усмириха и ги вкараха с викове вътре в двора. После излязоха да ни посрещнат. Никой от тях не носеше оръжие, докато Рагнар и конниците му бяха въоръжени до зъби с мечове, щитове и бойни брадви, а широките им гърди бяха скрити от ризници. Самият той носеше бащиния ми шлем, който бе купил след битката при Юферуик. Това бе великолепен шлем, горната и лицевата му част имаха сребърен обков и аз намирах, че приляга много по-добре на Рагнар, отколкото на баща ми. Корабоначалникът Кертан бе едър мъж, по-висок от Рагнар, с плоско, широко лице като на сина си, малки подозрителни очи и огромна брада. Лесковите пръчки, които носехме, явно му говореха нещо, защото, щом ги видя, инстинктивно докосна амулета, висящ на врата му. Рагнар дръпна юздите на коня, и с жест, изразяващ безкрайно презрение, хвърли на земята меча, който бях донесъл в къщи след случката стира. По право този меч му принадлежеше, а и беше ценно оръжие с сребърна нишка, омотана около дръжката но той го метна в краката на Кертан така, сякаш не бе нищо повече от в сърп. Синът ти е оставил това на моята земя, рече, и аз искам да говоря с него. Синът ми е добро момче, отвърна на търтено Кертан. След време ще служи добре на корабите ти и ще се бие в стената от щитове. Той ми нанесе обида. Не е искал да причини зло, господарю. Нанесе ми обида, повтори рязко Рагнар. Разсъблякал е дъщеря ми и е показал своите голотии. И е бил наказан за това, каза Кертан, хвърляйки ми злостен поглед. Проляла се е кръв. Рагнар направи отсечен жест и лесковите пръти бяха пуснати на земята. Това очевидно бе отговорът му, който за мен нямаше смисъл. Но Кертан го разбра, също както и Рорик, който се наведе и прошепна в ухото ми. Това означава, че сега трябва да се бият за свен. Да се бият. Спръчките се оформя квадрат на земята и двобоят се води вътре в него но до там не се стигна, защото Кертан се обърна, отиде до къщата и повика сина си. Той излезе, накуцвайки изпод ниския прак, с превързано дясно бедро. Изглеждаше посърнал и прежълтял и нищо чудно. Рагнар и неговите конници бяха в пълния си боен блясък, страховити датски мечоносци. Кажи каквото имаш да казваш, Свен, рече му Кертан, съжалявам, измърмори той, като вдигна поглед нагоре. Не те чувам, израмжа Рагнар. Съжалявам, господарю, повтори той, тресейки се от страх. Съжаляваш за какво? За онова, което направих. И какво направи? Свен не намери отговор. Или поне не такъв, който дръзваше да произнесе. Затова само пристъпи от крак на крак, забил поглед в земята. Над нас пробягаха сенки от облаци, а два гарвана се устремиха с грак към края на долината. Отвлякал си дъщеря ми, продължи Рагнар. Завързал си я за дърво и си я разсъблякал. Само до половината изломоти Свен и си спечели умрук по главата от баща си за това оточнение. Било е игра, господарю, рече умолително Киртан. Просто детска игра. Никое момче не си играе такива игри с дъщеря ми, отвърна Рагнар. Рядко го бях виждал разгневен, но сега беше гневен, мрачен и твърд, без спомен от оня сърдечен човек който можеше да накара цяла зала да заехти от смях. Той слезе от седлото и извади оръжието си. Своя боен меч, наречен сърце-разбивача, като насочи острието му към кертан. «Е, попита, оспорваш ли правото ми? Не е господарю?» каза другият. «Но свен е добро момче, силно и работливо, и ще ти служи добре. И освен това е видяло неща, които не би следвало да вижда. Рагнар подхвърли сърце-разбивача във въздуха, при което дългото му острие проблесна на слънцето и го улови отново за дръжката при падането, но обратно, тъй, че сега го държеше по-скоро като кинжал, отколкото като меч. Утред подвикна, карайки ме да подскоча. Той казва, че е разсъблякал само наполовина. Вярно ли е? Да, господарю. Тогава ще получи само половин наказание. Отсече Рагнар и заби дръжката на меча право в лицето на свен. Дръжките на нашите мечове са масивни понякога със скъпа инкрустация, но колкото и да са красиви на глед, си остават брутални късове метал. Сега дръжката на сърце разбивача, обкована със сребро, смачка окото на свен. Пръсна го като желе, ослепявайки го моментално, след което Рагнар го заплю и плъзна острието обратно в кожената му ножница. Свен се преви, хленчейки, притиснал длани към окървавеното си лице. Сега сме квит, каза Рагнар на Кертан. Последният се поколеба. Беше бесен, засрамен и нещастен, но нямаше как да спечели изпитание на силата срещу Рагнар. Затова накрая кимна в знак на съгласие. Квит сме. И ти повече няма да ми служиш, допълни Рагнар студено. След което поехме към дома. Суровата зима дойде. Ручеите замръзнаха. Вятърът на вяз, нежни преспи и целият свят стана студен, притихнал и бял. Вълците излизаха до самия край на гората, и слънцето, дори по пладне бе бледно. Сякаш се върнякът бе измукал всичките му сили. Рагнар ме награди за постъпката със сребърна гривна, първата, която получавах, след като Кертан и семейството му бяха прогонени. Той вече нямаше да командва един от корабите на Рагнар, нито да получава дял от неговата щедрост. Стана воин без господар и отиде да се причисли към гарнизона, охраняващ Юферуик. Това не беше престижна служба всеки датчанин с амбиции много по-охотно би се присъединил към предводител, като Рагнар, който можеше да го направи богат, докато мъжете от редовата войска нямаха никакъв шанс да участват в разпределянето на плячка. Тяхната задача бе да наблюдават равните полета край града и следят крал Егберт да не подклажда размирици. Аз обаче бях доволен, че Свен вече го няма и невероятно щастлив от своята награда. Датчаните обичаха гривните си. Колкото повече притежаваше един мъж, толкова повече го зачитаха, защото те се даваха за заслуги. Самият Рагнар имаше всякакви сребърни и златни, гравирани с дракони и инкрустирани с блестящи камъни. Когато се движеше, човек можеше да чуе подрънкването им. При липса на пари те можеха да се използват и като размен на монета. Веднъж видях как един дътчанин свали гривната си, накълца я на парчета с брадва, и взе да ги поставя върху везните на търговеца, докато блюдата не се изравниха и не показаха, че е платил достатъчно сребро. Това се случи в едно голямо село в съседната долина, където се бяха заселили повечето от младите бойци на Рагнар и където търговците караха стока от Юферуик. Преди нашествието там бе съществувало английско селце, но датчаните се нуждаеха от повече пространство за новите къщи и за бяха изгорили околните горички. Рагнар така и нарече мястото Сюнинг Свейт, което означаваше разчистено с огън. Несъмнено по-рано е имало и друго английско име, но то вече беше забравено. Дошли сме в Англия, за да останем, каза ми Рагнар един ден, докато се прибирахме от пазара в Сюнинг Свейт. Пътят представляваше просто отъпка на партина в снега, по която конете стъпваха внимателно между едва подаващите се върхове на храстите. Аз водех два от тях, Натоварени с скъпоценните турби сол, и задавах обичайните си въпроси. Къде отиват лястовиците през зимата? Защо елфите ни карат да хълцаме и защо наричат Ивар безкостния? Защото е толкова клющев, разбира се, отвърна ми Рагнар. Не виждаш ли, че изглежда така, сякаш всеки момент ще се прекърши? А защо оба си няма прякор? Напротив има. Викът му оба ужасния. И той се засмя, защото сам си го бе измислил а аз се засмях, защото бях щастлив. Рагнар обичаше компанията ми, а на мен ми харесваше, че с дългата ми руса коса хората ме вземат за негов син. Рорик също трябваше да е с нас, но в този ден беше болен и жените го царяха с билки и заклинания. Той често боледува, за разлика от теб, утрет, каза Рагнар. Виж, брат му е друго нещо. Здрав е като бик и се усмихна при мисълта за големия си син, Помагаш да укрепи властта на Ивар в Ирландия. Един ден ще завоюва своя земя и ще я брани. Но Рорик, вероятно ще трябва да му оставя тази земя. Той не може да се върне в дания. Защо? Там животът е кучешки, каза Рагнар. Всичко е или пясъчни равнини, където нищо не вирее, или пък, отвъд морето, стръмни хълмове с понякоя и друга ливада, която колкото и да обработваш, пак ще умреш от глад. Отвъд морето. Попитах и той ми обясни, че страната, от която идват датчаните, е разделена на две части, заобиколени от безбройни острови. По-близката част, в която е роден, е много равна и песъчлива, докато другата, намираща се отвъд широк проток на изток, е планинска. Също така, там живеят свеи едно, завърши той. Кои са те, племе като нас? Също почитат Тор и Один, но говорят различно. Той свира мене. Ние се разбираме с тях, както и с норвежците. Тези племена, датчани, свеи, норвежци, бяха все северни народи, мъжете, отправящи се на викински експедиции. Но не друг, а датчаните бяха дошли да отнемат моята земя, макар че не го споделих с Рагнар. Може би вече се бях научил да прикривам мислите си или просто се чувствах объркан. Какъв бях аз? Нортумбриец или датчанин? И какъв исках да бъда, а какво ще стане, ако англичаните не желаят ние да останем тук? Нарочно използвах думата ние. Англичаните могат да желаят каквото си щат, изпрахтя Рагнар. Нали видя какво стана при Юрвик? Така датчаните наричаха Юфероик, чието име по някаква причина им беше трудно за произнасяне. Кой беше най-смелият английски боец при Йорвик? Ти! Едно дете. Нападна ме с жалкото си оръжие, с което не можеше да заколиш и кокошка. Малко остана да се пръсна от смях. Той се приведе и разроши ласкаво косата ми. Разбира се, че англичаните не ни искат тук. Но какво могат да направят? До година ще превземем Мерсия, после Източна Англия и накрая Уесекс. Баща ми винаги твърдеше, че Уесекс е най-силното кралство. Казах. Баща ми никога не бе твърдял подобно нещо. Напротив, Презираше Уесексците, защото ги считаше за изнежени и прекомерно набожни, но аз се мъчех да провокирам събеседника си. Както се оказа, безуспешно. Най-богатото да, но не и най-силното. Мъжете правят едно кралство силно, не златото. Рагнар се ухили на среща ми. Ние сме датчани. Ние не губим, а побеждаваме и Уесекс ще падне. Наистина ли? Кралят му е нов и слаб, рече пренебрежително той а в случай, че умре, синът му надали ще наследи трона, защото е още малък. Вероятно ще коронясат брат му, което ни върши чудесна работа. Защо? Защото въпросният брат е още един слабак. Нарича се Алфред. Алфред. Това бе първият път, когато чувах за Алфред от Уесекс и дори не му обърнах особено внимание. Алфред повтори язвително Рагнар. Единственото, за което го е грижа, е да вдига в устите на момичетата. Не, че има нещо лошо. Не казвай на Зигрид, но защо един мъж да не изважда меча от ножницата, що му се отдаде случай? Въпросът е, че Алфред прекарва половината си време в курвърлък, а другата половина в молитви към своя бог да му прости. Кажи ми кой бог би имал нещо против едно добро чукане, откъде знаеш толкова много за Алфред? Попитах. Шпиони. Утред, Шпиони. Търговци. Най-вече. Те говорят с хората в Уесекс, тъй че ние знаем всичко за крал Етелред и за добрия му брат Алфред. При това Алфред е с разклатено здраве. Той замлъкна, вероятно сетил се за малкия си син, лежащ болен у дома. Това е мекушав род, продължи след малко. И уесексците би следвало да се отърват от него и да сложат на трона истински мъж. Само, че те няма да го сторят, и щом тяхното царство падне, Англия ще престане да съществува. Може и да издигнат по-силен крал, казах. Не, отвърна уверено Рагнар. У нас в Дания кралете са най-коравите хора, и ако синовете им не са като тях, мъж от друга фамилия става крал. Докато англичаните вярват, че властта се предава между краката на жената. И че кекаво създание като Алфред трябва да ги управлява само защото преди него баща му е правил същото. Значи и вие имате крал поне десетина. И аз бих могъл да се нарека крал, ако ми се прииска, но това надали ще се понрави на Ивар и Оба, а с тях човек трябва да внимава. Продължих да яздя мълчаливо, вслушвайки се в хрускането и поскърцването на снега под копитата на конете. Мислех си за мечтата на Рагнар. Мечтата да няма повече Англия, цялата и земя да премине в ръцете датчаните. А какво ще стане с мен? Промълвих накрая. Степ, попита той, сякаш очуден от въпроса ми. С теб, утрет, ще стане това, което сам направиш. Ще пораснеш, ще се научиш да боравиш с меча, да въртиш греблата, да стоиш в стената от щитове, да отдаваш почет на боговете и след това ще използваш наученото, за да направиш живота си добър или лош. Искам Бебанбург, казах. Тогава ще трябва да си го вземеш. Може и да ти помогна, но още е рано. Първо трябва да отидем на юг а преди това да убедим боговете да погледнат благосклонно към нас. Не разбирах начина, по който датчаните изповядват религията си. Приемаха я далеч по-лековато от нас, англичаните, но жените им се молеха достатъчно често, а се случваше и някой мъж да убие охранено животно и да окачи окървавената му глава над прага си в знак, че в дома му ще се състои пир в чест на Тор или Один. Пират обаче, макар и даван с благочестива цел, неизменно се превръщаше в пиянска забава като всяка друга. Най-добре си спомням празника Юле, 2, защото това бе седмицата, през която се появи Уеланд. Той пристигна в най-мразовития ден от зимата, когато всичко бе покрито с високи преспи. Дойде пеша, с меч на кръста, лък през рамо и парцали на гърба и коленичи почтително пред дома на Рагнар. Зигрид го покани в къщата, даде му да яде, и го напои с пиво, но щом се нахрани. Той настоя отново да се върне вън на студа и да чака там Рагнар, който ловуваше в хълмовете. Първата ми мисъл, когато го видях, беше, че прилича на змия. Напомняше ми на Чичо ми Елфрик, слаб лукав и потаен. Изпитах моментална неприязан към него, но момент трепна и страх, когато Рагнар се върна и той се просна на снега пред него. Името ми е Уеланд, каза. И си търся, господар. А защо нямаш такъв? Попита го Рагнар. Вече не си млад. Имахно умря, когато корабът му потъна. Кой беше той? Снори, господарю. Кой Снори? Син на Ерик и внук на Ерим от бирка. И ти не си се удавил, рече Рагнар, като слезе от седлото и ми подаде юздите на коня си. Тогава боледувах, господарю. Бях на брега, а твоето семейство. Твоят дом. Син съм на Готфред от Хедебю. Хедебю смръщи се Рагнар. «Значи търговец. Воин съм, господарю. И защо дойде при мен?» Уеланд свира мене. Хората говорят, че си добър господар, даващ гривни, но ако ми откажеш, ще опитам другаде. «И можеш ли да използваш този меч, Уеланд Готфредсон?» Както жена умее да използва езика си, господарю. «Значи толкова добре. А!» Подсмихна се Рагнар, както винаги не способен да устои на шегата. Той даде на Уеланд разрешение да остане, прати го в Сюнинг Свейт да си търси подслон. А по-късно, когато му споделих, че не го харесвам, само махна с ръка и каза, че човекът имал нужда да се приюти някъде. За един мъж, утрет, ми обясни, няма нищо по-лошо от това да е без господар. Да няма кой да му дава гривни, добави, докосвайки своите собствени. Няма му доверие, вметна Зигрид от огнището, където приготвяше чемичени кораби върху горещ камък. Възстановяващият се от болестта Рорики помагаше, а Тира, както винаги, предеше. Прилича на избягал разбойник. Може и такъв да е, отвърна Рагнар. Но моя кораб не го е грижа дали греблата му се теглят от разбойници или не. И той се пресегна да си вземе корабия, но Зигрид го плесна през ръката с думите, че ще трябва да почака до Юле. Юля беше най-големият празник през годината. Цяла седмица ядене, наливане с пиво и медовина, боеве, смехове и пияни мъже, повръщащи в снега. Хората на Рагнар се събираха в Сюнинг Свейт, където имаше надбягвания с коне, състезания по борба, мятане на копия, брадви и камъни, както и моето любимо теглене на въже, при което два отбора от мъже или момчета се стараеха да издърпат противника в леден поток. Видях Уеланд да ме наблюдава, докато се борех с едно момче, година по-възрастно от мен. Той вече не изглеждаше толкова изпаднал и вместо парцалите на гърба си носеше наметка от лисичи кожи. На таз годишния празник за първи път се напих до толкова, че краката отказаха да ме носят и аз само лежах, стенейки, с пулсираща глава. Рагнар избухна в смях и ме накара да пия още медовина, докато не повърнах. Той самият – Естествено, спечели състезанието по надпиване, а равни с декламира дълга поема за древен герой, който убил някакво чудовище, а после и майката на чудовището, която била още по-страховита от него. Но аз бях твърде пиян, за да запомня подробностите. Три. След празненствата открих нещо ново за датчаните и техните богове. Рагнар заръча да се изкопае дълбока яма в гората над къщата му. Рорик и аз също помагахме в работата – Пресичахме коренища. Изнасяхме пръст, а Рагнария искаше все по-дълбока и по-дълбока. Остана доволен едва, когато можеше да се спусне по рампата, водеща към дъното и да не вижда оттам нищо наоколо освен небето. Следващата нощ, той и хората му, но без жените, се отправиха потъмно тъмно натам. Ние момчетата, носехме факли, напоени с смола, които плъмтяха ярко, хвърляйки потрепващи сенки сред дървесата. Мъжете бяха облечени в пълни доспехи, сякаш отиваха на война. Слепият равн ни чакаше при ямата, застанал на отсрещния и край и рецитираше стихове в прослава на один. Той продължаваше без спир, а думите бяха натъртени и ритмични като барабанен бой, описващи как Богът сътворил света от трупа на гиганта и мир, как хвърлил слънцето и луната в небето и как копието му, гунгнир, било най-мощното от всички оръжия, изработено в тъмни подземия от майстори джуджета. Мъжете се събраха около ямата и сякаш се поклащаха в такт с повествованието на Равн, повтаряйки от време на време по някоя фраза. Трябва да призная, че това скоро ме отекчи, също както когато слушах Белка да реди в захлас своите латински молитви. Започнах да зяпам мрачните сенки в гасталака, Чудейки се какви ли твари се спотайват там и мислейки си за скедугенганите, за тези същества, чието име означаваше бродещи сенки, ми бе разказвал още Еалдулф, ковачът на Бебанбург, предупреждавайки ме да не споделям историите с Белка. По думите му, в древни времена, още преди по нашите земи, да са чували за Христос, когато англичаните почитали Оден и другите божества, всички знаели за бродещите сенки. Тези тайнствени, безшумни и почти невидими същества се появявали където си щат и можели да променят вида си. В един момент можели да изглеждат като вълк, а в следващия – като човек или, примерно, орел. Не били нито живи, нито мъртви, а обитатели на света на сенките, творение на нощта. Докато се взирах в мрачната гора, ми се искаше там да има скедугенгани, нещо, което да бъде моя тайна, да изплаши датчаните, и да ми върне бебанбург, нещо толкова могъщо, колкото магията, донесла им победата над нас. Разбира се, това бяха детински мечти. Когато си малък и слаб, ти се иска да притежаваш магически сили. А станеш ли веднъж голям и силен, само обричаш по нищите от теб на подобни въжделения. Но помня, че тогава изпитах трепет при мисълта да впрегна мощта на скедугенганите в своя полза, преди унесът ми да бъде прекъснат от конско цвилене. Видях, че мъжете са се разделили, отваряйки проход пред рампата, водеща в ямата. Същевременно от мрака се задаваше странна процесия. В нея имаше жребец, овен, куче, гасок, бики и нерес, като всяко животно бе водено от някой от войните на Рагнар. В края на редицата крачеше един затворник англичанин, осъден, задето бе преместил знака, бележещ границите на нивата му. И той, подобно на животните, имаше въже около врата. Познах жребеца. Това бе най-добрият кон на Рагнар, буен черен звяр, наречен стъпващия по огън, който той много обичаше. И все пак на него, както и на останалите животни, бе съдено да станат дар за один тази нощ. Рагнар извърши приношението. Гол до кръста, тъй че сиянието на факлите играеше по широките му, покрити с белези гърди. Той замахваше с бойната секира и убиваше жертвите една по една. Стъпващия по огън умря последен от животните. Той блещеше очи и дърпаше огромното си тяло, докато го водеха надолу по рампата. Ужасен на отмириса на кръвта, оплискала стените на ямата. Рагнар отида до него и се бе просълзил, когато го целуна по муцуната. После му нанесе един единствен удар с секирата, точно между очите, от който жребецът рухна, ритащ с копита, но мъртъв още същата секунда. Убиха мъжа последен, ала неговата смърт не беше толкова потрясаваща, колкото тази на коня. После Рагнар се изправи сред касапницата от тела и вдигна окървавената си брадва към небето. Один, извика, один, отекнаха гласовете на мъжете наоколо, насочили мечовете, копията и брадвите си към димящата яма. Один, Ревнаха отново, те и аз видях у змията да ме гледа вторачено от отсрещния и край. Всички трупове бяха извадени отвътре и закачени по околните дървета. Кръвта им вече бе дадена на съществата под земята, а сега плата им се принасяше на боговете в небесата. После запълнихме ямата и танцувахме отгоре й, за да оттъпчем пръста. Гарнетата с пиво и меховете с медовина преминаваха от ръка на ръка и ние пиехме сред провесените тела. Один страховитият бог бе призован, защото Рагнари хората му отиваха на война. Мислех си за остриетата, протегнати над кървавата яма, за бога, надигащ се в своето светилище от трупове, за да дари благословията си на тези мъже и разбирах, че цяла Англия ще падне, освен ако не откриех магия, равняваща се по сила на тяхната. Бях едва на 10 години, но в онази нощ вече знаех какъв ще стана щях да се присъединя към скедугинганите. Да се превърна в бродеща сянка. Едно древногерманско племе населявало Централна Швеция. Бележка на преводача. 2. езически средновековен празник у германските народи, съвпадащ с зимното слънцестоене. Бележка на преводача. Три става дума за епическата поема Беолф. Бележка на преводача. Глава 2. Пролета на 868 година. Вече бях на 11 и се намирах на летящата осойница. Тя плаваше, но не по море. Летящата осойница бе корабът на Рагнар, прекрасен съд с корпус от дъб, резбована драконова глава на носа и орлова глава на кърмата. Имаше триъгълен бронзов ветропоказател с нарисуван на него черен гарван. Ветропоказателят бе монтиран на върха на мачтата, която обаче в момента беше свалена и почиваше върху две дървени подпори, преминавайки като било на покрив през средата на палубата. Хората на Рагнар гребяха, а боядисаните им щитове опасваха бордовете на кораба. Те пееха в един глас, редейки историята за това, как могъщият Тор искал да улови с въдицата си ужасния змей и Йормунгънт, който лежи свит на кълбо в корените на света. И как змеят захапал стравта, представляваща волска глава. И как гигантът Хюмир – уплашен от размерите на чудовището, прерязал влакното. Историята беше добра и под нейния ритъм ние напредвахме нагоре по река Тренте, която извира дълбоко от Мерсия, за да стане приток на Хъмбър. Насочвахме се на юг, срещу течението, но пътуването беше леко, водите спокойни, слънцето топло, а бреговете наоколо, гъсто обрасли с цветя. Някои от мъжете яздеха коне, придвижвайки се по източния бряг, редом с нас, докато отзад ни следваше цяла флотилия кораби с с животински фигури носове. Това беше армията на Ивар Безкосния и оба ужасния, пълчище от викинги, датски мечоносци, отиващи на война. Цяла източна Нортумбрия вече им принадлежеше. Западна Нортумбрия засвидетелстваше на охотно подчинение. А ето, че сега плануваха да превземат и Мерсия, кралството в самото сърце на Англия. Неговата територия се простираше на юг, до река Темес, откъдето започваха уесекските земи, на запад до планините, населявани от уелските племена, и на изток до фермите и мочурищата на източна Англия. Макар и не толкова богата като Уесекс, Мерсия бе далеч по-апетитен къс от Нортумбрия. Река Тренте водеше право в сърцето й, а летящата усойница представляваше върха на датското копие, насочено към това сърце. Реката не беше дълбока, но Рагнар се хваляше, че корабът му може да плава дори и в локва, което бе почти вярно. Отдалеч изглеждаше дълъг и източен като кинжал, но озовеше ли се на борда му, човек можеше да види как корпусът му се разширява в средата, тъй, че той не пореше водата, а се носеше отгоре и леко като чайка. Дори с товар от 50 на мъже заедно с техните оръжия, щитове, храна и пиво газането му бе съвсем плитко. Понякога се случваше дългият кил да задарече калестото дъно, но като цяло, следвайки външната страна на извивките на реката, успявахме да се придвижваме безпрепятствено. Поради тази причина бе свалена и мачтата, за да се плъзгаме под надвисналите дървета, без да закачаме клоните им. Рорик и аз седяхме на носа заедно с дядо му равни задачата ни бе да разказваме на стареца за всичко, което виждаме наоколо, а то се свеждаше основно до цветя, дървета тръстики, водни птици и пастърви, подскачащи да ловят мухи. Лястовиците, вече долетели от юг, се стрелкаха покрай нас и събираха бреговете кал за гнездата си. Чинките цвъртяха шумно, гълъбите гукаха сред младата шума, а ястребите кръжаха заплашително, разперили на подвижни криле сред разпръснатите облаци. Лебедите наблюдаваха важно преминаването ни, а понякога срещахме и играещи под върбите видри, които изчезваха с плясък във водата, щом приближахме. Рядко попадахме на крайбрежни селца от дървени каштурки с тръстикови покриви, но жителите им и техният добитък отдавна бяха избягали. Мерсия се бои от нас, отбеляза равн, подлагайки белите си, слепи очи на срещния вятър. И справо, ние сме войни. Те също имат войни, казах аз. Равн се засмя мисля, че при тях надали и един на трима може да се нарече войн. Докато в нашата армия, утрет, всеки е боец. Ако не искаш да се сражаваш, си оставаш у дома в Дания. Там си ореш нивата, гледаш добитък, ловиш риба в морето, но не се качваш на корабите, за да превземаш нови земи. Докато тук, в Англия, насилват всеки го да се бие, но на малцина им стига куражът. Останалите са просто фермери, които гледат да избягат. Ние сме като вълци сред овче стадо. Гледай и се учи, бе казал баща ми и аз се учех. Какво друго може да стори едно още голобрадо момче? Един на трима мъже е боец, помни, бродеща сянко, пази се от удара под щита. Реката може да е път към сърцето на едно кралство. Гледай и се учи. А и кралят им е слаб. Продължаваше равн. Казва се Бургрет, и не му стиска да ни излезе на среща. Ще се бие, разбира се, защото ние ще го принудим и ще призове на помощ приятелите си от Уесекс, но дълбоко в боязливата си душа знае, че не може да спечели. Защо си толкова сигурен в това? – попита Рорик. Търговците ни цяла зима са в Мерсия, момче. Усмихна се рам. Продават кожи и кихли бар, купуват желязна руда и малц, говорят и слушат, а после идват и ни разказват какво са чули. Убий търговците, помислих си аз. Защо ли си го помислих? Аз харесвах Рагнар. Много повече, отколкото бях харесвал своя баща. Трябваше отдавна да съм мъртъв, а ето че Рагнар ме бе спасил, хранил и ме гледаше като син, дори ме наричаше датчанин. И това ми допадаше, макар дори по онова време ясно да съзнавах, че не съм такъв. Аз бях утрет от Бебанбург и лелеех в сърцето си спомена за крепостта край морето, за чайките, пищящи над прибоя, за кайрите, поклащащи се върху вълните, за тюлените, лежащи по скалите и за бялата пяна, заливаща бреговете. Помнях хората на тази земя. Мъжете, които се обръщаха към баща ми с господарю, но говореха с него за общите си братовчеди. За съседските клюки, за утешителното чувство да познаваш всяко семейство на половин, ден езда около връст. Това беше и си оставаше Бебанбург за мен. Мой дом. Ако датчаните превземеха крепостта, Рагнар можеше и да ми я даде, ала тогава тя щеше да им принадлежи, а аз нямаше да съм нищо повече от техен васал, господар по тяхно благоволение. Подобно на крал Едгар, който не беше никакъв крал, а просто куче на къса къишка. Аз не трябваше да приемам подаяние от чужда ръка, а да завзема и удържа Бебанбург със собствени сили. Дали съм знаел всичко това на 11 години? Вероятно, до някъде да. То е лежало в сърцето ми още неоформено, неизказано, но твърдо като кремък. С времето щеше да се замъглява от събития, съмнения и противоречия. Обаче винаги да си стои там. Всичко е съдба, обичаше да ми повтаря равно. А съдбата е неумолима, дори го казваше на английски «Вирт бай фуарди» За какво си мислиш? Попита Мерорик. Че няма да е зле да се изкъпем, отвърнах. Греблата се потапяха и вдигаха и е летящата усойница се плъзгаше напред към Мерсия. На следващия ден малък отряд ни устрои засада. Мерсийците бяха преградили реката с повалени дървета. Не напълно, но достатъчно, за да затруднят гребците ни да преминат през тясната пролука между преплетените клони. Противниците бяха към стотина и разполагаха с около 20 стрелци и копиеносци, които чакаха в готовност да поразят гребците ни, докато останалите мъже образуваха стена от щитове на източния бряг. Рагнар се изсмя при вида им. Това беше още нещо, което научих. Датчаните посрещаха битката с радост. Той надаваше въодушевени възгласи, докато завърташе руля, за да насочи кораба към брега. Останалите кораби зад нас също приставаха един подир друг, а съпровождащите ни конници се групираха в боен ред. Докато наблюдавах как екипажите ни се спускат на брега, нахлузвайки бързешком металните и кожените ризници, си представих какво вижда противникът ни на среща си. Млади мъже с буйни коси, разчорлени бради и настървени лица, които прегръщаха битката като любовница. Ако нямаше враг, с когото да се бият, датчаните се биеха помежду си. Повечето не притежаваха нищо, освен чудовищна гордост, белези по телата и добре наточени оръжия, но тези неща им стигаха, за да получат всичко, каквото пожелаят. В случая мерсийците дори не изчакаха с блъсъка, а щом видяха, че ги превъзхождаме числено, се разбягаха, следвани от подигравателните ни викове. После хората на Рагнар свалиха доспехите и с помощта на брадвите, и корабните въжета се заловиха да разчистват падналите дървета. Работата отне няколко часа, но след това отново продължихме пъти си. Щом се мръкна, корабите спряха и прекарахме нощта на брега. Запалихме огньове, разположихме стражи и всеки спеше с оръжие под ръка, ала никой не ни обезпокои. На разсъмване потеглихме отново, за да стигнем скоро до град, укрепен с земен вал и висока ограда от колове. Това, предположи Рагнар, бе мястото, което мерсийците се искали да защитят. Но сега по стената не се виждаха никакви войници, тъй, че той нареди на кораба да спре и поведе екипажа си натам. Укрепленията се оказаха в отлично състояние. Затова бе очудващо, че гарнизонът е предпочел да ни пресрещне надолу по реката, вместо да изчака за тяхната надежна защита. Във всеки случай сега той бе избягал, вероятно на юг, и портите стояха широко отворени. Около дозина ужасени жители на града бяха коленичили пред тях, протегнали умолително ръце за пощада. Трима бяха монаси с приведени остригани темета. «Мразя монасите!» – възкликна жизнерадостно Рагнар, описвайки със къща да газ голото острие на своя меч, сърце разбивача. «Защо?» – попитах аз. «Защото са като мравките. Само пълзят насам натам, черни, гърчещи се, безполезни. Ти ще ми превеждаш утрет, Попитай ги как се казва това място. Попитах и узнах, че името на града е Гегнесбург. Кажи им, заръча ми Рагнар, че аз съм Ръл Рагнар, попрякор безстрашния и че ям малки деца, ако не ми се дават храна и сребро. Предадох надлежно думите му. Коленичилите хора го изгледаха. Той бе разпуснал коси, което винаги бе знак, че е в настроение да убива, и те вероятно го усетиха. Ухилените му другари се бяха наредили зад него, целите окичени с брадви, мечове, копия, щитове и бойни чукове. Каквато храна имаме е ваша. Преведох отговора на един мъж с посивяла брада. Но не ни е останала много. Рагнар се усмихна, пристъпи напред и все така усмихнат замахна със сърце разбивача, прерязвайки наполовина шията му. Аз отскочих назад, не отоплаха, а защото не исках кръвта да опръска туниката ми. Едно гърло за хранене по-малко, рече бодро Рагнар. А сега попитай останалите колко храна има. Сивобрадият, който сега вече бе червен брат, се даваше и гърчеше, умирайки. Агонията му бавно приключи и той просто остана да лежи, взирайки се укорително в мен. Никой от останалите не понечи да му помогне. Всички бяха твърде оплашени. С колко храна разполагате? Попитах аз. Има храна, господарю. Промълви един от монасите. Колко, настоях. Достатъчно. Казва, че има достатъчно. Предадох на Рагнар. Мечът, отбеляза той, е чудесен инструмент за откриване на истината. Ами църквата на монасите. Колко сребро има? Монахът запълтечи, че можем да проверим сами, че можем да вземем каквото намерим, че всичко е наше, всичко, което намерим, е наше. Преведох паникиосаните му уверения на Рагнар и той отново се усмихна. Ма и този не казва истината. Така ли? повдигнах вежди аз. Иска да търся сам, защото знае, че няма да намеря нищо. Това означава, че или са скрили съкровището си, или са го откарали другаде. Попитай дали не са го скрили. Изпълних нареждането. Ние сме бедна църква, отвърна монахът пребледнял, с малко пари. И остана да гледа с разширени очи, докато превеждах отговора му. После се опита да скочи и избяга, когато Рагнар пристъпи напред, но се спъна в робата си и сърце разбиваче, прониза гърба му така, че той се замята като риба на сухо, докато умря. Сребро, разбира се, имаше и то беше заровено. Друг от монасите ни каза това и Рагнар въздъхна, бършейки меча си в расото на убития. Такива глупаци са, рече печално. Ако бяха казали истината от първия път, щяха да живеят. Ами ако нямаше никакво съкровище, попитах. Тогава щяха да умрат, казвайки истината. Отвърна Рагнар, явно намирайки го за забавно. Но за какво съществува един монах, ако не да трупа съкровища за нас, датчаните? Те са като мравки, събиращи сребро. Откриваш гнездото им, разкопаваш го и забогатяваш. И той прекрачи телата на жертвите си. От първом се шокирах с каква лекота убиваше беззащитни хора но после узнах, че той презира онези, които се гърчат и лъжат. Уважаваше врага, който се бие и показва силен дух, но слабите хитруващи мъже, като онези, които посече пред портите на Гегнесбург, бяха за него просто нищожества, не по-различни от животните. Опразнихме града от хранителните му запаси, а после накарахме монасите да изкопаят съкровището си. То не беше голямо. Два сребърни потира за причастие – три сребърни подноса, едно бронзово разпятие със сребърен Христос, костена гравюра на ангели, качващи се по стълба и турба с дребни сребърни монети. Рагнар разпредели монетите сред екипажа си, после насече съдовете с брадва и раздаде късовете сребро. Нямаше какво да прави с костената гравюра, затова просто я разби с меча си. Ама че странна религия, каза. Как може да почитат само един бог? Един, отбелязах, но разделен на три. Това му се понрави. Хитър трик, усмихна се. Обаче безполезен. Този троен бог си има майка, нали? Да, казва се Мария, отвърнах, следвайки го, докато обикаляше манастира в търсене на още плячка. Интересно дали бебето е излязло на три части. И как се казва този бог? Не знам. Знаех, че си има име, понеже Белка ми го бе споменавал, ала сега не можех да се сетя тримата заедно се наричат Троица. Продължих. Но това не е името на Бога. Обикновено го наричат просто Бог. Все едно да наречеш кучето си куче, заключи Рагнар, после се засмя. Кой тогава е Исус? Един от тримата. Онзи, който умрял, нали? И после пак се съживил. Да, отвърнах и изведнъж изпитах страх, че християнският Господ ме наблюдава и ми готви ужасно наказание за греховете ми. Да, боговете вършат подобни неща. Подхвърля лековато Рагнар. Умират, съживяват се. За това са богове. Той ме погледна, доловил моята оплаха и разроши косата ми. Не се бой. Утрет християнският бог няма власт тук. Нима. Разбира се. Той претърсваше един навес зад манастира, където намери почти нов сърп и го затъкна на колана си. Боговете се бият един с друг. Всеки го знае. Виж нашите богове. Асите и ваните са се млатили едни други до припадък, преди да се сприятелят. Асите и ваните бяха двете семейства датски богове, които сега си поделяха Асгард, но някога се бяха сражавали като върли врагове. Боговете се бият, продължи разпалено Рагнар, и някои печелят, други губят. Християнският бог губи. Иначе защо щяхме да сме тук? Защо щяхме да побеждаваме? Боговете ни възнаграждават, ако им показваме уважение, но помага ли християнският Бог на своите хора? Те изплакват потоци от сълзи, молят му се, дават му среброто си, а накрая ние идваме и ги погубваме. Техният Бог е жалък. Ако имаше истинска мощ, изобщо нямаше да сме тук, нали? Тази логика ми изглеждаше неуязвима. Какъв бе смисълът да тачиш един Бог, ако той не ти помага? а беше неоспоримо, че поклонниците на Один и Тор печелят. Затова, докато се връщахме към летящата усойница, аз тайно докоснах амулета с чука, висящ на врата ми. Оставихме Гегнесбург ограбен, жителите му ридаещи, а складовете празни и продължихме да гребем нагоре по реката. Широкият търбух на кораба ни бе пълен с зърно хляб, солено месо и пушена риба. Много по-късно научих, че Елсуит, жената на крал Алфред, произхожда от Гегнесбург. Нейният баща, човекът, който избяга от битката с нас, бе владетел там и тя, родена и отрасла в града, никога не прости на датчаните, задето са го опустошили. Винаги твърдеше, че Бог ще накаже езичниците, вдигнали ръка срещу родното и място, и на мен ми се струваше най-разумно да не й казвам, че съм бил сред техните редици. Завършихме пътуването си в град, наречен Снотенгахам, т.е. дом на племето Снот, и той бе много по-голям от Гегнесбург, но гарнизонът също го беше напуснал, а онези жители, които бяха останали, ни посрещнаха с камари от храна и купища сребро. Беше минало достатъчно време след погрома в Гегнесбург, за да могат конни вестоносци да достигнат Снотенгахам, а за датчаните това винаги бе добре дошло. Така страхът от идването им ги пречестваше и ето, че сега големият град с неговите крепостни стени падна без бой. На част от екипажите на корабите бе възложено да останат на място да охраняват, докато другите тръгнаха да претърсват околните поля. Най-вече търсеха коне, защото, яздейки, бойните отреди се придвижваха по-надалеч и можеха по-лесно да убиват, опожаряват и плечкосват. Ще останем тук, каза ми Рагнар. Цялото лято. До свършека на света, утрет. Сега това е датска земя. Още в ранната пролет Ивар и оба бяха пратили три кораба обратно в Дания, за да насърчат още заселници и сега оттам пристигаха поединично и на групи, плавателни съдове, натоварени с мъже, жени и деца. На новодошлите се разрешаваше да вземат които къщи пожелаят, с изключение на онези, принадлежащи на мерсийските водачи, преклонили коляно пред Ивар и оба. Сред тях бе и един епископ, млад мъж на име Етелбрид, който проповядваше пред паството си, че Бог е пратил датчаните. Той не обясняваше защо Бог е сторил това, а навярно и сам не знаеше, но благодарение на проповедите жената и децата му останаха живи. Той запази дома си, а на църквата бе разрешено да притежава един сребърен потир макар че Ивар все пак взе за заложници двамата му синове близнаци, в случай, че християнският бог реши да промени мнението си. Рагнар, подобно на останалите датски военачалници, постоянно предвождаше продоволствени отряди в провинцията и обичаше да ме взема със себе си. Аз му превеждах и с отминаването на дните все по-често чувахме истории за могъща марсийска армия, която се събирала на юг при Леде Сестър. Според Рагнар, това бе най-голямата крепост в Мерсия, издигната още от римляните, които строели така, както никой вече не можел да строи. Бургрет, кралят на Мерсия, събираше силите си там и за това бе толкова важно да се запасим с храна. Те ще ни обсъдят, каза Рагнар. Но ние ще ги победим и тогава Леда Сестър ще бъде наш, както и цяла Мерсия. Говореше напълно уверено, сякаш всяка възможност за поражение бе изключена. Рорик стоеше в града, докато аз яздех с баща му. Той отново бе болен, имаше спазми в стомаха, толкова силни, че понякога го довеждаха до безпомощни сълзи. Повръщаше нощем, беше блед и намираше облегчение, единствено от билковата отвара, която му приготвяше една старица, прислужница на епископа. Рагнар се тревожеше за него, обаче в същото време бе доволен, че двамата са сина му сме толкова добри приятели. Рорик от своя страна не ревнуваше привързаността на баща си към мен. Той знаеше, че планът е след време аз да се върна в Бебанбург като законен наследник и предполагаше, че след като съм негов приятел, той ще стане датска крепост. Аз щях да съм Ерл Утрет, Рорик и по-големият му брат щяха да държат други твърдини, а Рагнар да бъде велик лорд, подкрепен от синовете си и от Бебанбург. Всички ние щяхме да сме датчани – Один щеше да ни се усмихва от своя престол и тъй да си върви светът чак до последния пожар, когато великите богове щяха да се сблъскат с чудовищата, армията на мъртвите да излезе, марширувайки от Валхала, подземният свят да избълва своите зверове и огънят да погълне голямото дърво на живота и гдрасил. С други думи, всичко щеше да си остане, същото, докато не спре да съществува. Така си мислеше Рорик – а без съмнение и Рагнар. Но съдбата е неумолима, както казваше Равн. По средата на лятото дойде новината, че мерсийската армия най-сетне е минала в настъпление и че крал Етелред от Уесекс също се е притекал на помощ на Бургрет, тъй че ни предстоеше да се изправим срещу две от трите оставащи английски кралства. Ние спряхме набезите в провинцията и започнахме да подготвяме с Нотенгахъм за неизбежната обсада. Оградата от колове върху земния вал бе подсилена, а ровът отвън, изкопан по-дълбоко. Корабите бяха изтеглени към пристана на града, по-далеч от стените, за да не могат да бъдат опожарени от огнени стрели и стрелени отвън. По същата причина бяха махнати и сламените настилки от покривите на най-близките къщи. Ивар и Оба решиха да се подложим на обсадата, защото по тяхна преценка бяхме достатъчно силни да удържим вече завоюваното, докато ако се опитахме да завземем още територия, датските отряди щяха да са разпокъсани и можеха да бъдат побеждавани един по един. По-добре беше, сметнаха те, да се остави врагът да дойде и да се разбие в защитата на Снотенгахам и той дойде, когато маковете вече разцъфваха. Първи се появиха марсийските разузнавачи, малки групи от конници, които предпазливо обикаляха града. После по пладне ги последва пехотата на бургред вълна след вълна от мъже, въоръжени с копия, брадви, мечове и земеделски сечива. Те се установиха на лагер доста далеч от стените, използвайки клони и чимове трева, за да си построят подслони, които осеяха ниските хълмове и поляни. Снотенгахам лежеше върху северния бряг на Тренте, т.е. реката го делеше от останалата част от Мерсия, но враговете настъпиха от запад, което означаваше, че се я прекосили някъде южно от града. Те поставиха постове на южния бряг. Трябваше да пазят корабите ни да не прекосяват реката за снабдяване с провизии. И присъствието им означаваше, че сме напълно обсадени. И все пак за сега не ни нападаха. Мерсийците изчакваха подкреплението на западносаксонците и единственото происшествие през първата седмица се случи, когато шепа стрелци на Бургрет се прокраднаха до стените и запратиха няколко стрели по оградата. Те се забиха в коловете и останаха да стърчат, служейки за кацане на птиците. До там се простря воинствеността им. След това се заеха да укрепват своите позиции, обграждайки ни с барикада от повалени дървета и трънливи храсти. Боят се да не направим излъз и да ги избием, рече Рагнар. За това ще се окопаят и ще се опитат да ни уморят от глад. Ще успеят ли? Попитах. Те не могат да уморят и мишка в гърне. Отвърна жизнерадостно той беше окачил щита си от външната страна на стената, един от над 1200-та изложени на показ. Ние нямахме 1200 бойци, но почти всеки датчанин притежаваше повече от един щит. Всички те сега пастрееха върху стената, карайки врага да си мисли, че сме по-многобройни, отколкото бяхме всъщност. Датските военачалници бяха провесили и знамената със своите емблеми. В това число гарванът на Оба и орловото крило на Рагнар. Флагът на оба представляваше триъгълник от бял плат, обрамчен с бели ресни, с изобразен върху него черен гарван с разперени криле, докато този на Рагнар бе истинско орлово крило, заковано за пръд, толкова опърпано от боевете, че Рагнар предлагаше златна гривна за награда на всеки, който успее да го замени. Ако искат да ни изкарат от тук, продължи. Ще е най-добре да нападнат и то през следващите три седмици, преди хората им да са се разбягали да женат нивите си. Но вместо да атакуват с бой, мерсийците опитаха с молитви. Дози на свещеници, всичките облечени с раса и понесли високи кръстове, излязоха иззад барикадите, следвани от 20 монаси с хоругви с изображение на светци. Те взеха да обикалят крепостта на малко повече от един хвърлей на стрела, като на всеки няколко метра спираха. Един от свещениците ръсеше светена вода, а всички дружно произнасяха проклятие срещу нас. Същия ден западно-саксонските сили пристигнаха, за да подкрепят Бургрет, чиято жена беше сестра на Алфред и на крал Етелред от Уесекс. Тогава за пръв път видях драконовия флаг на Уесекс. Той бе огромен, изработен от тежък зелен плат и върху него бе изобразен бял дракон, бълващ огън. Знаменосецът се впусна в галоп, за да настигне свещениците, и флагът се развя върху пръта си. И твоя трет ще дойде, каза тихо Рагнар, обръщайки се към плющящия дракон. Кога? Обадих се аз. Само боговете знаят. Утрет, отвърна той, без да откъсва поглед от знамето. Тази година би трябвало да приключим с Мерсия. После ще се отправим към източна Англия и чак тогава към Уесекс. Колко години ще ни трябват, за да завземем цялата земя, да покорим Англия? Три. Може би четири. Но ще са нужни още кораби. Рагнар, естествено, имаше предвид още екипажи, още щитове, още датски мъчоносци. А защо не се отправим на север, към Далряда и Пиктландия? Той се засмя. Та там няма нищо, освен голи скали, голи полета и голи задници. Земята не е по-добра, отколкото у дома. Погледът му обходи околните хълмове. Виж, тази земя е хубава богата и плодородна. Тук можеш да крепнеш, да отглеждаш деца. В този момент група конници се отделиха от вражеския лагер и последваха знаменосеца с драконовия флаг. Дори отдалеч се виждаше, че са важни особи, яздаха великолепни жребци и носеха ризници, проблясващи изпод пурпурните им мантии. Май кралят на Уесекс ни идва на гости. Подхвърли Рагнар. Етелред, ред. Той трябва да е. Сега вече ще разберем ще разберем какво. Колко е коражът на западносаксонците. Мерсийците не посмяха да ни нападнат, да видим дали на хората на Етелред им стиска повече. На зазоряване, утрет, тогава е времето да ни нападнат. Да се хвърлят в купом, да опрат стълби върху стената, да изгубят някой и друг боец, но да позволят на останалите да ни изколят. Поне така бих направил аз. Но тази пасмина, той се изсмя, и се изплю презрително. Ивар и оба трябва да са мислили същото, защото вечерта изпратиха двама шпиони да проверят дали врагът не се е заловил с изработката на стълби. Те тръгнаха по тъмно, с задачата да заобиколят позициите му и да намерят безопасно място, откъдето да наблюдават, ала се случи така, че и двамата бяха заловени. Доведоха ги на полето пред стената и ги накараха да коленичат свързани зад гърбовете ръце. Един висок англичанин застана зад тях с изваден меч и ръгна първия от пленниците в гърба. Той вдигна глава и оръжието описа широка дъга, отсичайки главата му. Вторият умря по същия начин и талата им бяха оставени за храна на гарваните. Копелета, процеди Рагнар, Ивар и оба също наблюдаваха екзекуцията. Двамата братя рядко се появяваха заедно. Оба през повечето време стоеше в къщата си, докато слабият – подобен на привидение, Ивар се виждаше по-често, обикаляше стената по изгрев и залез, гледаше на мръщено врага и не казваше нищо. За разлика от сега, когато говореше нещо припряно на Рагнар, сочейки на юг, към зелените поля отвъд реката. Говорът му винаги наподобяваше ръмжене, но Рагнар не се засягаше. Ядосане, обясни ми по-късно, защото му е необходимо да знае дали смятат да ни нападнат. Сега иска да пратя съгледвачи от своите хора, но виж какво става. Той кимна към двете обезглавени тела пред стените. Май ще е най-добре да отида сам. Те ще очакват още шпиони, казах, разтревожен да не би и той да свърши като тях. Водачът трябва да води, отвърна Рагнар. Не можеш да очакваш от другите да рискуват живота си, ако сам не си готов да го направиш. Тогава пусни ме аз да отида. Да пратя едно момче да върши мъжка работа. Добра идея няма що. Аз съм англичанин. Настоях. Никой няма да ме заподозре. Ако си англичанин, усмихна се той, как да вярваме, че ще ни кажеш истината за онова, което си видял? Ще кажа истината. Стиснах самолета с чука на тор. Кълна се. Вече съм датчанин. Ти сам го призна? Нарече ме датчанин. Рагнар започна да ме взема насериозно. Коленичи до мен и ме погледна в лицето. Наистина ли си дътчанин? Да, отвърнах и в този момент наистина го мислех. Друг път вярвах, че съм нортумбриец, тайнски дугенгън, скрит сред дътчаните и всъщност бях доста объркан. Обичах Рагнар като баща, харесвах равн, играех и се боричках с Рорик, когато се чувстваше добре и всички наоколо ме третираха като свой. Просто бях от друго племе. Сред северняците имаше три основни племена датчани, норвежци и свеи. Но според Рагнар съществуваха и други, като например готите, и той самият не бе сигурен къде свършват едните и започват другите. Сега обаче очевидно бе разтревожен за мен. Датчанин съм, повторих натъртено. И кой ще ги шпионира по-добре от мен? Та аз говоря езика им. Още си момче? Като го каза аз реших, че е на път ми откаже, но той всъщност премисляше идеята. Никой не би заподозрял едно момче, продължи, взирайки се в мен, а после се изправи и отново погледна двете тела, вече накацани от гарваните. Сигурен ли си? Утрет. Сигурен съм. Тогава ще питам братята. Така и Стори и Ивар, и оба трябва да са се съгласили, защото ме пуснаха. След като мръкна, отвориха портите и аз се измъкнах навън. Е, рекох си, сега наистина съм бродеща сянка макар задачата да не изискваше свръхестествени способности, защото целта ми бе осветена от цяло море вражески огньове. Рагнар ме посъветва да заобиколя основния лагер и да потърся път отзад. Но вместо това аз закрачих право към най-близките светлини, започващи непосредствено след бъркотията от повалени дървета и преплетени храсти на барикадата. Отвъд тяхната тъмна преграда можех да видя крачещите силуети на часовите. Изпитвах трепет. Месеци наред мечтаех да бъда скедугенган и ето, че действително бродех в мрака. Недалеч от мен бяха обезглавените тела, а въображението ми рисуваше подобна участ и за мен самия. Защо? Една малка част от мен съзнаваше, че мога да разкрия самоличността си и да поискам да ме отведат при Бургред или при Етелред, но все пак щях да удържа думата, дадена на Рагнар. Да се върна и да разкажа какво съм видял защото за едно момче обещанието е свято нещо, подплатено от ужаса на божествено възмездие. Един ден щях да избера към кое племе да принадлежа, ала този ден още не бе настъпил и аз се прокрадвах през полето, чувствайки се безкрайно малък и уязвим, с разтоптяно сърце и душа, тързана от важността на поетото начинание. Когато преполових пътя до вражеските позиции, усетих как космите на врата ми настръхват от усещането, че ме следят. Сниших се и се заозъртах, обаче не видях нищо освен потрепващите сенки на нощта. И все пак, подобно на заек, се стрелнах на една страна, спрях внезапно и се заслушах. Този път бях сигурен, че чувам стъпки в тревата. Изчаках, притаил дъх, но нищо не се случи и аз продължих да пълзя, докато не стигнах барикадата. Тук изчаках отново. От никъде не долиташе звук и накрая реших, че съм си въобразил. Притесняваше ме как ще мина отвъд, но се оказа по-лесно, отколкото очаквах. Клоните на едно голямо повалено дърво оставяха място, достатъчно, за да се промуша. Направих го бавно, без да вдигам шум. После забързах през полето към лагера и почти веднага бях спрян от един часови. Кой си ти? израмжа той. И аз видях светлината на огньовете да проблясва по лъскавото острие на копието, насочено към мен. Осбърт, отвърнах, използвайки старото си име. Малко момче, вдигна чудено вежди мъжът. Излязох по нужда. Че защо по дяволите не пикаеш край колибата си? На господаря ми не му харесва. Кой ти е господар? Копието вече бе отместено и мъжът се взираше в мен на оскъдната светлина. Беока, назовах първото име, което ми дойде на ум. Свещеникът. Очудих се, че го познава, но нямаше място за връщане назад, затова кимнах, което явно го удовлетвори. По-добре се връщай при него тогава. Май се изгубих, казах. А кой те кара да идваш да пикаеш чак при моя пост? Смъмри ме той и после ми посочи с пръст. Ето натам е. Така поех съвсем открито през лагера, покрай малките заслони, пълни с хъркащи тела. На едно място ме залаяха кучета. Другаде да пръхтяха коне. Отдалеч се носеше звук на флейта и тиха песен на жена. Угасващите огньове пропукваха и хвърляха искри. Стражът ме бе насочил към англосаксонските линии. Разбрах го под драконовия флаг, окачен край една просторна шатра. Отпред гореше по-голям огън и понеже не знаех къде другаде да отида, тръгнах към нея. Пътем се озъртах за стълби, но такива не се виждаха никъде. Подминах за слон. От който се носеха плач на дете и женски стонове. Наблизо пееха няколко мъже. Един от тях ме забеляза и викна по мен, но щом видя, че съм просто момче, ме отпъди с ръка. Доближих шатрата с знамето, в която потръпваха пламъчета от свещи или фенери, и я заобиколих, придържайки се в сенките. Отвътре звучаха приглушени гласове, а пред входа пазеха двама стражи, които не ме усетиха. Продължавах да гледам за стълби. Рагнар ми беше казал, че най вероятно ще са струпани или във вътрешността на лагера, или близо до предния му край. Стълби не видях, затова пък чух ридание. Намирах се точно зад голямата шатра, скрит от висока купчина дърва за горене и съдейки по вонята, близо до клозет. Надзърнах предпазливо и в празното пространство между наредените дърва и шатрата видях коленичил мъж. Стори ми се млад и риданията идваха от него. Той също така мълвеше молитви и понякога се удряше с юмруци в гърдите. Бях потресен и дори оплашен от поведението му, но не излязох от укритието си, а само пропълзях, като змия малко по-близо, любопитен какво още ще направи. Той простена като от силна болка, с вдигнати към небето ръце, после се преви напред и почти удари чело в земята. Пощади ме, Боже, чух го да мълви. Пощади мене, грешния. След това повърна, макар да не звучеше като пиян, и взе да стене. В този момент входът на шатрата се отвори и светлината от вътрешността и озари тревата. Замръзнах неподвижно. Видях, че мъжът, който се тързаеше така, действително бе млад на възраст, а пък онзи, който излизаше от шатрата, беше не друг, а отец Белка. Отначало бях допуснал, че може да е съвпадение и да има двама свещеници със същото име, ала място за грешка нямаше. Моят стар червенокос и кривоглед, познайник бе тук, в Мерсия. Господарю, рече той, доближавайки коленичилия. Аз съм грешник, отче, отвърна другият. Бе престанал да плаче, вероятно защото не искаше да покаже слабостта си пред Белка, но гласът му беше пълен с тъга. Ужасен грешник. Всички сме грешници, милорд. Ужасен грешник, повтори младият мъж, без да обръща внимание на утешителните думи. А при това съм женен. Пътят към изкуплението води през разкаянието. Милорд, тогава Бог знае, че аз трябва да бъда изкупен, защото разкаянието ми ще изпълни небесата. Той вдигна лице и се взря към звездите. Плата, отче, простена. Плата, белка пристъпи към мен, спря и се обърна. Беше толкова близо, че почти можех да го докосна, но не подозираше за присъствието ми. Той ни праща изкушения, за да ни изпита. Милорд рече тихо. Праща жени, за да ни изпита. Поправи горяско младият. И щом се провалим на изпитанията му, довежда датчаните, за да ни накаже. Не ще и съмнение, че попрището на праведността е трудно. Събеседникът му все още коленичил обори глава. Изобщо не биваше да се женя отче. Трябваше да се замонаше. Да ида в манастир. И Бог щеше да получи незаменим Слугава ваше лице, но явно е имал други планове. Ако брат ви умре, да не дава Господ. Що за крал би станал от мен? Божи крал, Милорд. Това заключих аз, трябва да е Алфред. За пръв път го виждах и чувах гласа му, а той така и не разбра. Останах да лежа в тревата, слушайки как Белка утешава подалия се на изкушение принц. Изглеждаше, че Алфред е опънал някое слугинче веднага след което е бил обзет от физическа болка и, както той го наричаше, духовно тързание. Това, което трябва да направите, господарю, рече Белка, е да вземете момичето на служба при вас. Не, възрази Алфред. В шатрата за свири Арфи и двамата мъже млъкнаха за момент, заслушани в нея. После Белка коленичи и сложи ръка върху рамото на злощастния принц. Вземете я на служба при вас, повтори Белка и не се поддавайте на прелестите й. Сторете тази жертва пред Бога, покажете му силата си и той ще ви възнагради. Благодарете му, задето ви изкушава, милорд, и му се молете, когато устоявате на изкушението. Бог ще ме убие, промълви горчиво Алфред. Бях му се заклел, че няма да го правя повече. Не и след Осферт. Осферт! Това име не ми говореше нищо. Едва много по-късно разбрах, че той е незаконният син на Алфред, пръкнал се от друга слугиня. Молих му се да не ме подлага на изкушение, продължи той, а също да ме поразява с болка, за да ми напомня, да отвлича вниманието ми. И ето, в своята милост, Бог ме разболя, но аз пак се поддадох. Няма по-мизерен грешник от мен. Всички сме грешни. Здравата ръка на белка все още лежеше върху рамото му и всички сме се оказвали недостойни за неговото милосърдие. Но толкова, колкото аз, простена Алфред. Господ вижда разкаянието ви и ще се смили. Благодарете за изкушението, господарю. Малвеше настойчиво той. Благодарете, не му се поддавайте и славете Божието име, що му спеете. Тогава той ще ви възнагради, непременно ще ви възнагради. Като махне датчаните от тук, попита иронично другият. Ще го стори, милорд, но не и ако чакаме. Сега в гласа на Алфред се появи внезапна твърдост, която накара Белка да се отдръпне назад. Той се изправи, извисявайки се над свещеника. Трябва да ги нападнем. Бургред знае какво прави, рече успокоително Белка, а също и братви. Гладът ще умори езичниците, милорд, ако такава е Божията воля. Ето че вече разполагах със своя отговор, и той бе, че англичаните не планират да штурмуват крепостта. А се надяват обсадата да прекърши съпротивата й. Не посмях да го отнеса веднага в Снотенгахам, не и докато Белка и Алфред се намираха толкова близо до мен. Затова останах да слушам, как двамата се молят заедно, докато накрая не се прибраха в шатрата. Тогава потеглиха обратно. Отнеми дълго време, но никой не ме видя. Тази нощ бях истински скедугенгън, движещ се сред сенките като привидение едва когато наближих земния вал, претичах последните стотина крачки, застанах пред портата и извиках името на Рагнар. Тя се открехна и ме пропусна да вляза. На сутринта, още по изгрев слънце, ме отведоха при уба и за свое очудване заварих там Уеланд, Уеланд змията. Той ми хвърли неприязнен поглед, макар и не толкова неприязнен, колкото този върху мрачното лице на другия. Е, какво направи? изръмжа оба. Не видях никакви стълби. Започнах. Какво си видял тогава? Заразказвах историята от самото начало, как съм прекусил полето, как ми се е сторило, че ме следят, как съм се шмугнал като заек тревата, а после съм се промъкнал през барикадата и съм говорил с часовоя. Тук оба ме спря с ръка и се обърна към Уеланд. Е, видях го да пропълзява през барикадата господарю, ким на той. И го чух да говори с мъжа. Значи Уеланд ме беше следил, Погледнах към Рагнар, който свира мене. Беше решено да изпратим и втори човек и Уеланд предложи услугите си. Уеланд само ми се усмихна. Усмивка, с която дяволът би могъл да дари някой епископ, посрещайки го фада. Аз самият не можах да премина загражденията, добави той. Но си сигурен, че момчето е отишло отвъд. Попита го оба. Да, господарю, и го чух да говори с часовоя, макар и да не разбрах какво си казаха. Ти видя ли някакви стълби? Не, понеже лагерът беше доста далеч. Оба го изгледа продължително, карайки го да се почувства неудобно. После отмести тъмните си очи към мен. Значи си преминал загражденията, каза. И какво видя? Разказах му как съм открил голямата шатра и му предадох подслушания разговор, в който Алфред се каеше през сълзи за греха си и искаше да нападне града, а свещеникът го успокояваше, че Господ ще умори дъчаните с глад, ако такава е волята му. Оба ми повярва, защото прецени, че на моята възраст няма как да съчиня историята за принца и слугинята. Освен това ми беше забавно и това си пролича. Считах Алфред за набожен слабак. Жалко нищожество. Каещо се и сълзливо. Дори оба се усмихна при описанието ми на разговора му със свещеника. Никакви стълби значи. Попитаме накрая. Не видях нито една. Той се вторачи в мен, със свирепото си брадато лице, а после, за мое удивление, свали една от гривните на ръцете си и ми я подхвърли. Беше прав, каза на Рагнар. Стана ледът чанин. Добро момче е господарю. Понякога и палето, което намериш на полето, може да се окаже полезно, добави Уба. А после се обърна към стареца, седящ на един стол въгъла. Неговото име бе стори и той също, подобно на равн, без скалт, но се славеше още и като магиосник. Оба не предприемаше нищо, без да се посъветва с него. Сега, без да промълви и дума, стори взе сноп тънки бели пръчици, всяка с дължината на човешка длан, вдигна ги пред себе си, промълви молитва към Один и ги пусна да паднат. Те се посипаха с тракане върху пода и той се приведе над тях, за да разгледа подредбата им. Това бяха рунически пръчки. Много датчани прибягваха до тях, но умението на стори да разчита знаците им бе пословично, а оба, суеверен до мозъка на костите си, държеше винаги да е уверен в благосклонността на боговете. Е, попита той нетърпеливо. Стори го игнорира и продължи да се взира, мъчейки се да открие рунически знак или друга знаменателна фигура в безразборната купчинка, като я обикаляше от всички страни, докато накрая кимна бавно с глава. По-добре не може и да бъде, каза. Значи момчето говори истината. Момчето говори истината, но пръчките показват днешния ден, а не изминалата нощ, и според тях всичко ще бъде наред. Чудесно! Оба се изправи и откачи мече си от стената. Щом няма стълби, обърна се към Рагнар. Няма да има и нападение. Да вървим! Те искаха да направят излас на южния бряг, на Тренте, и притеснението им бе, че марсийците и западносаксонците могат междувременно да штурмуват стените. На този бряг бе разположен само малък гарнизон бойци, които да възпират евентуални експедиции за провизии от страна на обсадените. Същия следобед оба поведе шест кораба през реката и ги атакува. Руническите пръчки не бяха излагали. Нито един от датчаните не загина и те се завърнаха с плячка. Коне, оръжие, брони и пленници. 20 пленници. Противниците бяха екзекутирали двама от нашите хора. Затова сега Оба погуби 20 от техните. И то пред очите им, за да могат да видят отмъщението. Обезглавените тела бяха хвърлени в крепостния ров, а главите набучени на колове над северната порта. Когато си на война, каза ми Рагнар, бъди безпощаден. Защо пратихте Уелънд да ме следи? Попитах обидено. Защото Оба настоя. Не ми ли вярвахте? Оба не вярва на никого освен на Стори. Аз ти вярвах, утрет. Птиците кълваха главите над портата на Снотенгахам, докато от тях не остана нищо освен голи черепи с кичори коса, развяващи се на летния вятър. Обсадата продължаваше, без никой да ни напада. Слънцето грееше, а реката се носеше тихо край града, поклащайки корабите на пристана. Равн, макар и сляп, обичаше да се качва на стените, и да ме кара да му описвам гледката наоколо. Казвах му, че всичко си е както преди, врагът лагерува зад оградата от повалени дървета, над хълмовете в далечината има облаци, в небето кръжи ястреб, вятърът бразди тревата, лястовиците се събират на ята. Нищо не се променя. Разкажи ми сега за руническите пръчки. Примолих се изведнъж. А, пръчките! Засмя се Рам. Наистина ли показват?